5. Фини отхапваше от парче с дебела плънка. Стоеше до масата в конферентната зала, съсредоточен върху пицата, докато Джейми и Макнаб вече унищожаваха по още едно парче. Бившият партньор на Лив, сега капитан в електронния отдел, с остатък от пица в едната ръка и с кутия сода в другата, гледаше снимките, които Пибоди все още не бе закачила на таблото. Скоро се бе подстригал, забеляза Лив, но въпреки това прошарените му рижи коси упорито стърчаха на всички страни. Лицето му, загоряло и уморено, имаше унилото изражение на сънена хрътка. Тютюневото му яке и измачканите панталони в същия цвят навярно бяха купени преди най-добрият му ученик, Макнаб, да бъде отбит от гърдата на майка си. За разлика от него, младият ас от електронния отдел, с когото Пибоди съжителстваше на семейни начала, искреше с светло отразителните си червени панталони и тениска с цвят на радиоактивни жълтъци, разбъркани с светкавици. Дългите му руси коси бяха пригладени назад, разкривайки издълженото му миловидно лице, изплетени на стегната плитка. Пиците така или иначе бяха там и Лив си взе парче. «Нали нямаш нищо против Джейми да сътрудничи?» попита тя Фини. «Не може да не се опита да направи нещо. По-добре е да бъде тук, където ще го държа под око». Фини отпи глътка сода. «В началото ще бъде твърде напорист, но ще се успокои. И аз познавах Дина. Добро хлапе». Той продължи да се взира в снимките от местопрестъплението. Шибан извратеняк. Когато се разчуе из управлението, толкова ченгета ще разпитват за подробности, че няма да смогнеш да им отговориш. Колко добре познаваш Макмастърс. Работили сме заедно по няколко случая, сядали сме да пинем бира. Добро ченге. Ив знаеше, че това е най-високата оценка на Фини. При случай като този, Далас, осъзнаваш, че колкото и да си въобразяваш, че като ченге, като баща, можеш да се справяш с всичко, да вършиш работата си, да избягваш опасности, все пак не можеш да защитиш детето си от нещо подобно. Вярваш, че можеш, макар и да знаеш колко зло има по света, трябва да вярваш, че можеш. Но когато се случи нещо такова, проумяваш жестоката истина, а тя е, че не си способен. Поклати глава, но гневът, изписан на лицето му, не изчезна. Иска ни се да вярваме, че можем да защитим децата си. Замълча, отпи още една голяма глътка. Щях да пътувам с жена си до Нью-Джерси днес след обед, бяхме канени на барбекю у сина ни. Нью-Джерси, за Бога! Добави той с презрението на човек, родом от Нью-Йорк. Е, помисли от тази гледна точка, движението щеше да бъде ужасно. Както и да е, жената ще ми донесе пържоли. Отново сведе поглед към снимките на Дина. Малката е загубила далеч повече от празнично барбекю. Набелязал я е, Фини, и е знаел как да се добере до нея. Трябва да има причина. Ще започнем с това. Отмъщение. Фини кимна. Може би. Той е ченге с дългогодишен стаж, лейтенант в отдела за наркотици от близо 10 години, мисля. Сега капитан. Разнищва случаите и не обича работа, свършена наполовина. Добро ченге, повтори той. Добрите ченгета си създават врагове, но... Да, работя върху няколко но. Да започваме, сега ще ги обсъдим. Екран, включен, нареди тя. Командата бе сигнал за другите, че съвещанието започва. Жертвата е Дина Макмастърс, 16 годишна. Медицинската експертиза потвърди, че причината за смъртта е удушаване с ръце. Жертвата е била многократно изнасилвана в рамките на 6-8 часа. Следите от барбитурат, известен с наименованието слайдър, смесен с малко количество зоонерна прах, открити при токсикологичния анализ, сочат, че е била упоена. Това е шаш. Ив замълча, повдигна вежди срещу Джейми. Извинявайте, лейтенант. Исках да ви осведомя, че откачалниците наричат този коктейл шаш, защото... Просто те шашва. Ако поемеш достатъчна доза, следват ужасяващи кошмари. Струват ти се адски реални и после имаш страхотно главоболие. Фини размаха пръст срещу Джейми. Откъде знаеш толкова по въпроса? Ако си играеш с такива гадости в колежа, ще... Хей, по-спокойно. Чист съм. Дори при едно провинение губя стипендията си. Освен това, за Бога, ако искам кошмари, по-добре да хапна бурито и да изгледам някой филм на ужасите в полунощ. Дяволски си прав. Джейми току-що потвърди нещо, което вече узнах от Дик Хед в лабораторията.
Тъй като няма рани, получени при самозащита и следи от борба преди връзването, смятаме, че е била опоена с тази комбинация от наркотици, а после отнесена в стаята си, където е била обездвижена на леглото. С белезници на ръцете и въжета, направени от чершафите, за краката. Искал е да се мъчи дори когато е в безсъзнание, промълви Пибоди. И докато е била в безсъзнание, може би е използвал времето, за да прекара чиниите и чашата си през стерилизатора, може би дори е проникнал в контролната зала. Би имал време да свърши всичко това и да се върне в стаята й, преди тя да се свести. С изключение на бельото, дрехите й не са били свалени, а само повдигнати по време на издевателствата. Блузата й е разкъсана на няколко места, но не е била употребена голяма сила. Това не говори за ярост, настървение, а за съзнателни, решителни действия. Ив се обърна към Джейми, който понечи да каже нещо. Беше достатъчно да го погледне, за да го накара да замълчи. Леките синини по лицето и тялото сочат, че е била удрена, но не особено силно. Петната по бицепсите и раменете издават, че е била притискана надолу. Протриванията на китките и глезените са от упорита, отчаяна борба. Убиецът не е бързал, укротявал я е с душене с ръце или възглавница, докато загуби съзнание, и тогава, предполагаме, че е развързвал въжетата на глезените, обръщал я и я е връзвал отново. Най-вероятно е изчаквал, докато се съвземе, и я е изнасилвал пак. Изглежда е повторил тази поредица от действия няколко пъти. Ив отново погледна към Джейми. Лицето му бе много бледо, очите, много мрачни, но не каза нищо. Това ни разкрива много, довърши тя и изчака. Хехме. Не е губил време и енергия да я блъска и подмята насам натам, заговори Пибоди. Не е имал интерес да я наранява по този начин. Не си е направил труда да я съблече, защото му е било все едно. Не е целял подобен вид унижение. Ив кимна. По-обидно е било да я остави облечена. Това прави деянието още по-долно. Проникване. Демонстриране на надмощие. Болка. Сърцето й заплашваше да изскочи от гърдите. Погледна Рурк в очите, за да възвърне спокойствието си. От лабораторията потвърдиха, че чашата, оставена на кухненския плод, е съдържала същите наркотици като откритите в кръвта й. Потвърдено е и че белезниците на китките й са стандартни полицейски. По тях са открити следи само от нейна кръв и тъкан. До сега криминолозите не са намерили следи от убийца на местопрестъплението. Нищо с неговата ДНК по тялото на жертвата. Запечатал се е. Пибоди, свидетелските показания. С лейтенанта разпитахме две от приятелките на жертвата, за които знаем, както и Джейми. Разговарях и с още две от списъка, даден от родителите й. От всички тях единствено Джо Дженингс потвърди, че е знаела за мъж, с когото жертвата се е срещала. Твърдял, че е на възраст 19 години и е студент в Колумбийския университет, но родом от Джорджия. Запознали се преди няколко седмици в парка, където Дина често тичала, и започнали да се виждат тайно. Всички разпитани свидетели потвърдиха, че жертвата имала джобен компютър и линк, но никое от двете устройства не беше открито на место престъплението или в жилището. Заключихме, че убиецът ги е взел, тъй като е било възможно да има записани разговори и негови съобщения. Никоя от приятелките и близките на Дина не може да идентифицира този мъж, според показанията им. Според показанията на Джо, продължи Ив, жертвата е казала на неидентифицирания мъж, че баща е полицай от отдел незаконни вещества. Тогава той признал, че преди време е бил арестуван за употреба на наркотици и изглежда е използвал това, за да я убеди да пази връзката им в тайна от приятелите и семейството си. И тя, разбира се, се е съгласила. Джейми погледна към Ив и тя кимна. Ако е казал, че се срамува и се чувства зле заради това, Дина би се съгласила, за да не го поставя в неудобно положение. Тя не искаше да създава неприятности на никого. Освен това, изтъкна Макнап, е имала тайно гадже, което е много вълнуващо за хлапачка на тази възраст. По всичко личи, че жертвата не просто го е пуснала в дома си в нощта на убийството, а го е очаквала. Отново според показанията на Джо, тя е очаквала приятелят и да намине да хапнат нещо за вечеря, а после да я заведе на театър. В паметта на готварската печка са регистрирани две единични пици, едната с месо, жертвата е била вегетарианка, програмирани около 18:30. Поела е първата доза наркотик с безалкохолното. Първата доза. Попита Фини с недоумение. Дал я и втора около полунощ.
Предполагам, че убиецът е знаел кога трябва да се върнат родителите, късно след обед. Мисля, че тази втора доза е била дадена, за да имаме настоящия резултат от токсикологичния анализ. Не е можел да знае, че родителите и ще решат да се върнат няколко часа по-рано от планираното. Оставил е чашата на плота, за да бъде сигурен, че ще я изследваме и ще открием следите от наркотика. Шамар за Макмастърс. Фини смръщи вежди, четейки доклада от токсикологичния анализ на стенния екран. Логичен извод. Ако имаш запначение и търсиш начин да му навредиш чрез семейството му, как ще постъпиш? Безспорно така, че заченето да бъде очевидно, че е отмъщение. Освен това всички знаем, че извратеният не е можел напълно да контролира малката преди това. Било е рисковано да увлече Дина в играта на тайна връзка. Момичетата на тази възраст си споделят. Казала е това онова на приятелката си. Така е било по-забавно. Ив смени изображението на екрана с снимката на Дина от личната карта. Млада, свежа и усмихната девойка. Било е и по-лично. Не просто в къщата, а в прекрасната спалня на момичето. А и тя му е отворила вратата. Потвърдено ли е? Фини кимна. Няма следи от блокиране на камерите, от манипулации с устройствата на прозорците и вратите. Времевият отрязък съвпада с твоя. Ключалките са били деактивирани отвътре, по обичайния начин, около 18:30 часа, и веднага отново задействани отвътре. Пуснала го е в къщата и е заключила. В 23 часа и 18 минути вратата на контролната зала е била отворена с парола и камерите са били изключени по нормалния начин. Измъчвал я е близо 4 часа до тогава. Ив си представи, не можеше да спре да си представи какво е да бъде изнасилвана и наранявана часове наред. Дала му е кода. Не е било нужно сам да го разбива. Можел е лесно да го изкопчи от нея. Тя беше дете на полицай, възрази Джейми. И беше умна. Не мисля, че му е било лесно. Явно младежът не можеше да разбере. Как би могъл, когато никога не го е преживявал? 4 часа изнасилвания, мъчения и душене. Казвай, добре, ще си тръгна, но трябва да изключа камерите, да взема дисковете. Може би тя отказва първоначално, може няколко пъти. Той продължава да я измъчва, отново и отново и причинява страдание. Дай ми кодовете, Дина, и всичко това ще свърши. Не му е дала кодовете за достъп до дисковете, поне не истинските, намеси се Макнап. Навярно не ги е знаела. Не е имало и защо да ги знае. Сам ги е налучкал и не му е отнело много време. Може би 10 минути, което означава, че има известни умения и добра техника. Според паметта на системата дисковете са били извадени в 23 часа и 31 минути. Хардовете са изтрити или блокирани, но успяхме да установим часа. Може би ще успеем да извлечем изображенията. Няма да бъде лесно, но ще опитаме. Системата е ултра. Колкото по-модерна е една система, толкова повече защити има срещу изтриване, а с това се увеличават и шансовете ни да възстановим нещо изтрито или блокирано. Тогава първо се заемете с това, каза Ив и продължи с разказа си. След като се е добрал до дисковете, заличил е каквото е могъл и е изключил камерите, се е качил при нея за още час или два. Тръгнал си е през входната врата, продължи Фини вместо нея. Отворил е ключалките отвътре, настроил ги е да се затворят в 4 часа и 3 минути. Това му е дало достатъчно време след настъпването на смъртта да заличи следите си и да остави чашата. Без бързане, без паника, стъпка по стъпка. Но има ясен план, промърмори Ив. Тръгнал си е рано, за да не бъде забелязан. Все пак, пристигнал е посветло, а никой не го е видял. Умело се слива с тълпата и се придвижва незабелязано. На 3 преки от тук има няколко спирки. Поръчах копия от всички дискове от охранителните камери, но... не възлагаше големи надежди на тези записи. Щом е достатъчно умен, за да направи всичко това, не би допуснал да бъде заснет от охранителни камери на спирка близо до местопрестъплението. Най-вероятно се е придвижвал пеша. Ако свърталището му се намира по-далеч, може би е хващал такси и е слизал на 10 преки. Или е ползвал автобус. А може би има собствено транспо. В събота най-вероятно се е придвижил пеша, отбеляза Рурк. Тогава градът беше оживен. Времето беше хубаво. Кой би обърнал внимание на момче или млад мъж? Сигурно е бил добре облечен, но така, че да не привлича погледите. Слънцето беше силно, така че сигурно е носил слънчеви очила, може би шапка или качулка.
Може би е бил със слушалка в ухото, сякаш слуша музика, или е използвал инка си, все едно говори или пуска съобщения. При възможност се е смесил с група хора на неговата възраст. Сред други би станал още по-незабележим. Ако човек възнамерява да извърши престъпление в друг квартал, най-добре е да се слива с тълпата. Аз на негово място бих използвал инка си, когато наближа на две преки, за да се обадя на мишената. И в присви очи. За да й кажеш, че си на път. За да се увериш, че няма търпение да те види. Наблизо съм. Уговорката ни остава, нали? Нещо подобно. Да. Тогава тя застава до прозореца и наднича, докато си говорят. Готова е да му отвори още преди да е изкачил стъпалата. Той влиза, въпрос на секунди. Рурк свира мене. Е, така бих го разиграл аз. Нейният линк е в ръката й, ето така, добави Ив. Така няма да бъде нужно да го търси после, в случай, че тя го прибере в чантата си. Хитро и ефективно. Пасва на почерка му. Тя закрачи из стаята, като потупваше с пръсти бедрото си. Ще обиколим останалата част от квартала. И парка. Най-добре е да започнем с парка. Пибоди, отиваме там сутринта. Фини, твоят екип да започва с електрониката. Съсредоточете се върху системата за сигурност. Аз ще проверя в архива за подобни престъпления и ще се свържа с Майра за психологически профил. В момента униформени обикалят местата, които Дина често е посещавала, други двама издирват Хуан Гарсия, пласьора на наркотици. Фини вдигна поглед към снимките от местопрестъплението. Този тип не действа по такъв начин. Съгласна съм, но трябва да проучим и него, и други, чието имена изникнат от файловете или спомените на Макмастърс. Вероятността да е ходил с нея някъде, където я познават, е нищожна. След първата среща е трябвало да я отведе далеч от обичайния за нея периметър, на кино, но не в това, в което е свикнала да ходи. В парка? Може би са си уговаряли срещи на по-отдалечени алеи, където той каже. Ако е било отмъщение. Фини започна да размишлява на глас и в мукимна. Ще прегледаме материалите по случаите на Макмастърс и отново ще поговоря с него, ще се върнем назад. Джейми, мислиш ли, че тя би разпознала бандит? Да, сигурно. Беше умна, както казах. Беше наясно какво се случва на улицата, не беше съвсем наясно само. С себе си. Надявам се, разбирате какво имам предвид. Но определено знаеше как да бъде предпазлива, какви типове да избягва. Какъв тип мъж би я привлякал? Ами, трябва да е чист. Не само външно. Трябва да изглежда добре, да говори добре. Джо твърди, че е казал, че учи в Колумбийския университет. Би се хванала на това, защото аз уча там, а и тя също щеше да кандидатства до година. Мръсникът е използвал това, за да се сближат. А, и с маниери. Учтиво държание. Ако е твърде напорист, би я отблъснал. В Нью-Йорк има безброй други училища, помисли си Ив, а той избира точно това, в което учи един от най-близките й приятели и където самата тя възнамерява да следва. Не беше просто съвпадение. Опознавал я е, следил я е, изучавал я е. И не е бързал. Не, не е някой търговец на незаконни вещества или негова горила. Макмастър се направил резервацията за почивката 10 дни предварително. Копелето се е подготвило. Това е била неговата златна възможност. Дина със сигурност му е казала за повишението на баща си. Изпрати ми съобщение още същата вечер, обади се Джейми. Мисля, че е казала на всички, които познаваше. Много се гордееше. Бях изненаден, когато разбрах, че не е отишла с родителите си на почивката, за да го отпразнува с тях. Момичето току-що е започнало романтична връзка, изтъкна Пибоди. Защо да заминава с тях за уикенда, когато може да остане у дома и да бъде с любимия? Дори ако се е двумяла, е била достатъчна една негова дума, например, че ще му липсва, за да остане. Ще тръгнем по следите, които имаме. Пибоди, свържи се с някого в Колумбийския университет, за да проверим минималната вероятност да я казали истината. Искам списък на всички студенти от мъжки пол, както и на всички настоящи служители, назначени през последните 5 години, на възраст от 18 до 30 години. След като свършиш това, звънни на Бакстър. Двамата с младия му помощник да се включат в разследването. Искам да поемат Гарсия, а после да продължат с разпитите на съседите в радиус от 3 преки от местопрестъплението.
От офиса си Ив провери архива за подобни престъпления и използва гениалната идея на Фини да се свърже с международната база данни за криминални деяния, за да направи проучването глобално и дори космическо. Докато компютърът работеше, тя започна да подрежда второ табло с материали в офиса си. Образът на Дина, жива и мъртва, щеше да остане с нея, докато работи по случая. Умно момиче, промърмори Ив, докато закачаше снимки, доклади и отбелязани часове. Дъщеря на полицай. Всички казват това. Но дълбоко в себе си ти си обикновено момиче. Симпатично момче ти обръща внимание, казва каквото трябва, гледа те по особен начин. И вече не си толкова умна. Бе преживяла това. Не беше дъщеря на Ченге, а самата тя закалено, цинично Ченге. И не друг, Рурке обгръщаше с внимание, изричаше подходящите думи и я гледаше по онзи специален начин. Не можеше да твърди, че е била умна. Бе нарушила собствените си правила, бе поела риск, бе хлътнала по мъж, за когото знаеше, че е опасен, че е бил заподозрян в убийство. Не, тогава не бе умна. Бе заслепена и омаяна. Как можеше да очаква нещо друго от Дина? Зная какво си изпитвала или си мислила, че изпитваш, промълви Ив. Зная как е влязъл под кожата ти, разрушил е бронята ти, надвил е здравия ти разум. Аз имах късмет. Ти не. Но зная как те е спечелил. Сега, вместо да разсъждава като момичето, трябваше да започне да мисли като убиеца. Обърна се към автоматичната печка и се замисли за миг. Кафе, спомни си тя. Първият ти подарък от Рурк бе пакет кафе. Истинско. Неустоимо за нея и по-ценно от шепа диаманти. Очарователно, съобразително. И право в целта. Дали и тя бе получила някакъв подарък? Нещо малко и много подходящо? Върна се до бюрото си, разгледа внимателно снимката на Дина. Музика и театър, спомни си Ив. Имала е голям интерес и към двете. И към четенето. Толкова много дискове с музика. Може би бе записал музикален микс, създаден специално за нея. Или поезия. Нали жените се впечатляваха от поезия, особено ако е от мъж? Искала да се присъедини към корпуса на мира или образование за всички. Но едва ли можеше да се намери подходящ подарък, свързан с това. Компютърът даде сигнал, че първото търсене е приключило. Седна да прочете информацията за случай на изнасилване и убийство. Нищо не се открои, въпреки че ги прочете и анализира внимателно и повече от час проверяваше вероятности. Търсенето в международната база данни доведе до същия резултат. Имаше няколко тънки нишки за проследяване, но дълбоко в себе си знаеше, че всичко това няма да доведе до нищо. Просто трябваше да бъде свършено заради процедурата. Бе елиминирала половината от незначителните вероятности, когато влезе Peabody. Получих частичен списък от университета, на настоящите студенти и служители. На бившите мога да получа най-рано утре. В момента има 63 студенти от мъжки пол от щата Джорджия, 4 преподаватели, 1 охранител и 2 други служители. Охранителят е на възрастовата граница, точно 30, един от градинарите е на 24, работник по поддръжката е на 26. Ще проучим миналото им, на всичките. Едва ли миналото му е истина? Според мен е казал достатъчно верни неща, така като полицейска дъщеря реши да направи проучване, да се увери, че са истина. Твърде предпазлив е, за да не се подсигури. Peabody кимна към печката, получи разрешение. Мислиш ли, че е студент там? Попита тя и отиде да програмира кафе. По-скоро е нагласил нещата така, че ако Дина провери, да се увери, че е студент. Но може би вече се е погрижил да заличи уликите от регистъра. Ето как би постъпил съобразителен човек. Намира студент, клонира личната му карта, приема неговото име или го променя, без значение. Можеш да бъдеш сигурна, че е имал нещо, което изглежда като студентска лична карта. С нея получаваш отстъпки, когато ходиш на кино, театър, концерти. Когато я е водил, е трябвало да показва картата си. И скенерът да отчита, че е валидна. Не се сетих. Ето за това получаваш малко повече кинти от мен. Тя подаде наив прясно кафе. Значи може би някой от тези 63 е негов двойник. Или е имал съучастник. Действа сам. За да имаш съучастник, трябва да му се доверяваш. Нима е възможно чак такова доверие? Избягваш рискове, ако работиш сам. Бих се обзаложила, че личната карта на някой от тези студенти е била открадната или загубена през последните 6 месеца.
Дублира я, сменя снимката със своя, подправя основните данни, ако трябва. Ако Дина се усъмни и провери, ще открие, че е регистриран като студент. За сега ще проучим тях. Всичките до един. Утре ще проверим дали някой е сменил личната си карта. Ти поеми първите 30, нареди тя, аз ще поема останалите. Работи тук или у дома и се обади в домашния ми офис сутринта, точно в 7. А ти къде тръгна? Искам да се върна на место престъплението, за да огледам отново, после ще се заловя с досиетата на студентите. Копирай ги на домашния ми компютър. Добре, ако попадна на нещо, ще ти се обадя. И впий на още кафе и позвани на Рурк. Някакъв напредък. Няма да бъде нито бързо, нито лесно. Аз приключих тук. Ще отскоча до место престъплението за още един кратък оглед на къщата и после се прибирам. Ще те чакам в гаража. Нито бързо, нито лесно, нали така каза? С позволението на капитана, част от устройствата ще бъдат донесени в лабораторията ми у дома. Там имам по-добра техника. 5 минути. Затвори. Ив събра всичко, от което щеше да има нужда, изпрати копия от всички бележки, доклади и файлове на домашния си компютър. Докато се придвижваше към гаража, получи съобщение от един от полицаите, които разговаряха с съседите. Всички живеещи на улицата на жертвата вече бяха издирени и разпитани. И нито един от тях не бе видял никого да влиза или излиза от дома на семейство Макмастърс, освен самата Дина през уикенда. Може би Бакстър и верният му помощник Трухард щяха да имат повече късмет, помисли си тя. Или тя и Пибоди щяха да попаднат на следа при сутрешната си обиколка на парка. Но щом един престъпник не бе оставил никаква следа от себе си след изнасилване и убийство, щом бе отделил часове, за да се погрижи за всяка подробност, вероятността да е проявил небрежност и допуснал да бъде видян с жертвата бе нищожна. Все някой някъде ги бе видял. Друг въпрос бе дали този някой ще си спомни. Бяха се разхождали, сядали в заведения и търсили развлечения в града, и то седмици наред. Достатъчно бе да попадне на една следа, един човек, една пролука, за да потече порой от доказателства. Отиде до колата си и се облегна на купето да нахвърля още записки на електронния си бележник. Колумбийски университет. Студентска лична карта. Джорджия. Южняшки акцент. Истина или лъжа? Защо истина, защо лъжа? Изчезнал джобен линк и компютър, може би електронен дневник, дамска чанта. Още нещо ценно в чантата? Прикриване на следи или трофеи? Вдигна поглед, щом чу стъпките на Рурк в гаража. Когато си набелязвал жертва, опитвал ли си се понякога да говориш с престорен акцент? Полицейското управление е странно място за обсъждане на тази тема, според мен. Щом работиш, аз ще карам. Той изчака, докато се качиха в колата, преди да отговори на въпроса. Да, понякога избирах подходящ за ролята си. Но по-често ирландският си беше идеален. Може би го пресилвах, доближавах се до диалекта на Уест Каунти или се стараех да звучи превзето, като реч в държавно училище. Но ако е дълго планиран заговор или работа, за която са нужни няколко седмици и често общуване с жертвата, по-лесно и безопасно е да се придържаш към естественото. Пресилено или превзето, но близко до обичайния ти говор. Така е, съгласи се той, докато потегляше. Една грешка и цялата работа пропада. Нашият човек казва, че е от Джорджия. Тя харесва акцента, споделя с приятелката си. Умен е, а най-умно е да използваш това, което имаш, с което се чувстваш уверен. Може би е живял на юг, поне известно време. Казвай, че е студент в Колумбийския университет и може би е бил, или поне знае достатъчно, за да може да не се сконфузи, когато тя каже, «Хей, имам приятел, който учи там». Няма смисъл да рискува с тези подробности. По-трудно е да се повярва, че е на 19, щом е способен на такова търпение, такава съсредоточеност. И вхвърли поглед към Рурк. Всъщност някои са способни. Той премина в друго платно, използвайки малка пролука в потока от коли. На 19 аз имах зад гърба си перипетии за цял живот, подвизаване по улиците, преследвания, кражби и опити да се измъкна от кълта. Вече бях усъвършенствал някои умения и се бях научил на търпение и самоконтрол. Убийството е нещо различно от кражбите. Разбира се, че е различно. Още повече, когато става дума за предумишлено убийство на невинно момиче. Всичко е в мотивацията, нали?
За да го планира и изпълни така безупречно, е нужна силна мотивация. Но за някои мотивът е просто тръпката. Не прилича на убийство заради тръпката. Извършено е твърде прецизно. И хладнокръвно. Той замълча, докато задмине високоскоростното такси пред тях и прекоси едно кръстовище, секунда преди да светне червено. Когато отмъстих на хората, които изтезаваха и убиха Марлена, го направих хладнокръвно, с ясно съзнание. Някои биха си помислили друго, виждайки резултата, но нямаше никаква тръпка. Никаква. Ив се замисли за дъщерята на Съмърсет, момиче, което Рурк бе обичал като сестра, убито като предупреждение към него. Няма нищо общо с това. Ако има някаква прилика, тя е между убийствата на Дина и Марлена. Отмъщение. Не преставам да мисля за това. От друга страна, би могъл да я убие по други начини, по друго време. Да я отвлече, да подложи Макмастърс на агония, преди да я убие. Мислиш, че му е харесала ролята на кавалер. Впечатлява я, събужда чувства у нея. Може би се вживява в играта. Ако е имало тръпка, тя е била на този етап. Хладнокръвие и хладен ум. Нужно е да притежаваш и двете, за да започнеш любовен роман с момиче с ясната цел да отнемеш живота му. Когато спря пред дома на Макмастърс, Ив слезе и застана на тротуара. Пристигнал е малко по-рано от този час. Трябва да е вървял пеша, най-логично е. Би могъл да дойде от всяка посока, дори през парка. Докато не открием някой, който го е видял, не можем да знаем. Носил е белезниците, дрогата. Вечерта е била топла, но сигурно е бил сяке. Много хлапета ги носят по-скоро за стил, отколкото защото е нужно. Белезниците са били в джоба му, може би и дрогата. Но е имал нужда от уреди за системата за сигурност, нали? Може би е носил чанта, малък сак или раница. Или просто са били в други джобове. Макнап носи панталони с джобове къде ли не. Когато си сяке, можеш да пъхнеш белезниците отзад в колана си и да ги закриеш, както често правят ченгетата. Мисля, че е ходил съвсем нормално. Добре изглеждащ тинейджер или колежанин, с чисти маркови дрехи. Никой не му е обърнал внимание. Мисля, че и се е обадил на Линка, когато е бил на една-две преки, както ти каза. Може би само за да й каже, хей, наблизо съм, или да се престори, че не е сигурен как да я намери. Това е хитро. Тя ще го напътства, ще се оглежда за него, ще отвори вратата, за да го посрещне още преди да се е изкачил по стъпалата. И тя е искала да влезе бързо и незабелязано, нали? Не е искала някой съсед да спомене пред родителите й, че е видял непознато момче да идва при нея в тяхно отсъствие. Имаш право. Ив присви очи. Да, имаш право. Може би дори са го обсъдили предварително, когато са се уговаряли. Ще ти се обадя, когато съм наблизо, за да бъдеш готова. Малката им тайна. Представи си сцената, докато се изкачваше до входната врата, разкъсваше полицейската лента и отключваше с универсалната си карта. Все пак възможно е някой да види. За него няма значение дали съседите ще споменат нещо. Тя скоро ще бъде мъртва, край на играта. Но трябва да внимава какво ще видят. Затова, да, бих се обзаложила за якето, може би шапка, слънчеви очила. Вървиш с наведена глава и ръце в джобовете, използваш слушалки. Може би ще опишат дрехите, но ще побързаш да се отървеш от тях. Може би ще дадат обща представа за ръста и телосложението ти. За цвета на кожата и косата. И какво от това? Очевидците често не могат да дадат конкретни показания. Просто ще са видали момче да влиза в дома на момиче. Тя се спря в фоайето, мислено превъртя филма напред. Развълнувана е. Той я целува за поздрав. Все още е милото, срамежливо момче. Трябва да продължи да играе тази роля, за да я завърже, без да има шанс да се съпротиви, да избяга или да го отраска. Пуснала е музика. Обича музика, и двамата обичат. Може би го развежда из къщата или поне отиват до кухнята, за да вземат пиците, питиетата. Ив продължи навътре, и Рурк с нея. Забавно е, вълнуващо е да вечерят заедно, само двамата. Той внимава да не докосне нещо или ако докосне, запомня, че после трябва да заличи отпечатъците си по него. Но отново е с ръце в джобовете. Срамежливо момче. Хлапаци са и решават да хапнат в кухнята. Ето тук. Ив застана до кухненския ъгъл с ярко-синята пицерия и изглед към малък вътрешен двор с висока тухлена ограда. Сядат един срещу друг, за да се гледат в очите, докато си говорят. Хапват, смеят се, флиртуват. Тя го пита, хей, искаш ли още газирано?
Разбира се, че иска, и когато отива да му донесе, той сипва дрогата в чашата й. Толкова е лесно. За минута се чувства замаяна, отпаднала и когато зонерът я хваща, просто се отпуска, задрямва. И той я отнася горе. И втръгна по стъпките на убиеца към задното стълбище. Тежала е 40 и няколко килограма. Била е отпусната, но не твърде тежка за млад, здрав младеж. По-умно е било да я качи от тук. Защо да хаби енергия? Ако е наблюдавал къщата преди това, в което не се съмнявам, отлично е знаел коя е нейната стая. Виждал я и през прозореца всеки път, когато защитният екран не е бил включен. Дори и да не е бил сигурен, не е било трудно да се досети коя е стаята. Цветът, плакатите. Всичко е типично момичешко. Рурк не каза нищо, не биваше да я прекъсва. Знаеше какво прави тя, опитваше се да мисли едновременно като убиеца и като жертвата. Първо искаш да я направиш безпомощна, да избегнеш всякакъв риск. Белезниците, чершафите. Стягаш чершафите, искаш да ги усети. Искаш да оставиш белези. Надяваш се да се бори. Знаеш, че ще се опита. Слизаш долу и разтребваш, пъхваш всички съдове, освен нейната чаша, в съдомиялната. Включваш на стерилизиране, за да заличиш всички следи. Проверяваш вратата на контролната зала. Няма смисъл да се мъчиш. Тя ще ти даде кода. Ще се постараеш да го изкопчиш. Събличаш се, напръскваш се с запечатващ спрей. И все огледа, поклати глава с неодобрение. Не, в друг ред. Правиш това още на долния етаж, преди да я отнесеш горе. Там не трябва да падне никаква частица от теб. Оставяш всичките си неща старателно подредени. След като приключваш с нея, вземаш чантата й, проверяваш съдържанието и я слагаш при своя багаж. Отново се качваш горе, оглеждаш стаята, за да се увериш напълно, че няма нищо, свързано с теб, на компютъра й, на настолния линк. Където и да е. Тя замълча, закрачи из стаята, отново отвори чекмеджетата, които вече бе претърсила. Дали е взел нещо, за да бъде във форма? За многократни изнасилвания е нужна доста енергия, доста издръжливост. Може би се е подсигурил. А може би не се е наложило да го използва. Безпомощното и мятане в плен на кошмара, дори в безсъзнание, го е възбудило достатъчно. Когато постепенно се свестява, започва забавлението. Не се подлага и на това. Сърцето му се късаше като от остри ногти, кървеше. Знаем какво става по-нататък, не е нужно. Но е важна част от случилото се. Тя е объркана. Отначало разсъдъкът ѝ е замъглен от дрогата, после започва да усеща главоболието, пронизващата болка. И всведе поглед към вече голия матрак на леглото. Струва ми се, че би могъл да го направи по-лесно. Да й даде доза проститутка или зайче. Такъв е бил изборът му. Не е искал тя да участва дори под въздействието на наркотик. Искал е да бъде ужасена и да страда. Дали и казва какво прави, или просто действа, без да губи време? Все още не мога да го видя ясно. Просто не го разбирам. Тя плаче. Само на 16-та и част от нея пита с недоумение защо се случва това и не иска да повярва, че симпатичното момче е чудовище. Но дъщерята на Ченге знае. Дъщерята на Ченге проумява истината. Той иска тя да я проумее. Бори се дори по време на изнасилването и това ти носи голяма наслада. Бори се и докато плаче и умолява. Девствено е, още по-възбуждащо. Кърви оттам, където си я разкъсал, от китките, от глезените. Силна е и се бори упорито. Рурк я наблюдаваше със свит стомах, докато тя изживяваше ужаса миг по миг. И вървеше из стаята, обикаляше леглото, където бяха извършени тези зверства. Дори докато описваше последните мигове от живота на младото момиче, гласът й звучеше спокойно. Рурк не проговори, докато и свърши и започна повторно претърсване на стаята. Дори след толкова време с теб не преставам да се питам как го правиш, как можеш да се поставяш на мястото на тези хора, да виждаш нещата по техния начин. Налага се. Глупости. Това не е просто обективност, проницателност. Правиш го за тях. Правиш го за Дина и другите, чието живот е бил откраднат. Не е просто застъпване за мъртвите. Ти го изживяваш заедно с тях. Дори след всичко, което съм преживял, не зная дали бих имал куража да върша това, което ти вършиш всеки ден. Тя се спря за миг да почине и притисна клепачите си с пръсти. Не мога да не го правя. Не зная дали някога съм имала избор, но зная, че сега нямам. Не мога да си го представя.
Не само защото не сме намерили човек, който го е виждал. Кой е, защо е такъв, какъвто е, защо го е извършил. Не го виждам. Всичко е смътно. Мисленото изживяване на случилото се помага да добие малко по-ясна представа. Отново потърка клепачи, съсредоточи се. Колко време би ти отнело да извадиш дисковете от система като тази тук и да изтриеш харда? Има две защити и за изваждането на дисковете е нужен код, но познавам системата. Да, производство на твоя компания е, проверих. Но и той я е познавал. Бих се обзаложила. Е, в такъв случай ще са ми нужни около 30 секунди за изваждането и още една-две за изтриването. Но той е вкарал вирус. Днес установихме това. Сложен вирус, който уврежда устройството и заличава информация и образи. Било е нужно време за зареждане и умения и пари, за да се здобие с него. Не е добър колкото теб. Не го приема и като потупване по рамото, просто няма твой опит. Щом може да мине за 19 годишен, едва ли е на повече от 30. Значи може би му е било нужно 2-3 пъти по-дълго време за изваждането и може би двойно повече за изтриването, щом е използвал вирус. Какво точно търсиш, Ив? Ако имам някаква представа, бих могъл да помогна с нещо, вместо само да стоя тук. Не зная. Нещо. Ти ми изпрати кафе, помниш ли? Моля. Някакъв жест на внимание, нещо, с което да я спечели. Малък подарък, не особено ценен. Ти ми изпрати кафе, след като се запознахме. Разпитваше ме като заподозрян в убийство. Номерът ти успя. Имам предвид, с кафето. Беше право в целта. Какво ли е подарил той? Какво? Знаех си, мамка му. Ив извади един от стотиците дискове с музика. Специален микс за Дина, това пише на обложката. Виж, сложил е и стикер, голямо червено сърце с инициали. Нейните, ДМ, и неговите, ДП. Поне на името, с което и се е представил, потвърди Ив. Джо каза, че се казвал Дейвид. Никога не се оказват толкова умни, за колкото се мислят. Трябвало е да потърси и това, да го вземе. Той е единствената връзка, за сега. Постави го в плик. Знаеш, че шансовете ни да проследим този съвсем обикновен диск са едно на астрономическа цифра. Той го е записал. Все пак е връзка. Тя отново се огледа, доволна за момента. Добре, няма какво повече да узная от местопрестъплението. Поне днес. Трябва да поработя с това, което имам. 6. Съмърсет не се появи, когато влязоха в къщата, и тя повдигна вежди. Къде е господин Страшилище? Погледът, който Рурки хвърли, издаваше едновременно примирение и лек укор. Тази вечер е свободен. Искаш да кажеш, че го няма в къщата? Жалко, че трябва да прекараме вечерта в работа. Той плъзна ръка надолу по гърба й. Ще можем да си позволим почивка по някое време. Не. Трябва да прегледам 30 досиета. Освен това все още не съм докладвала на Уитни, защото се надявах на чудо. Ив тръгна нагоре по стълбите, но изведнъж се спря, защото видя котерака да седи на площадката и да я гледа сърдито. Господи, този е почти толкова лош, колкото твоята сянка. Мрази да го оставят сам. Нямам намерение да го мъкна със себе си на место престъпления. Примири се, приятел, каза тя на котерака, но приклекна до него и го погали. Някой от нас трябва да работят за прехраната си. Е, един от нас. Другият печели за забавление. Случайно и сега трябва да се позабавлявам малко. После ще прекарам известно време в лабораторията. Говориш за работа в деня на мира, при това късно вечерта. Трябва да довърша нещо, с което се захванах тази сутрин, когато жена ми ме остави сам. Продължиха нагоре заедно и котеракът заподскача между тях. Можеш ли да копираш този диск? Попита тя. Трябва да запазя оригинала чист. Няма проблем. Той взе пакета с вещественото доказателство. Ще вечеряме след 2 часа, обяви Рурк, когато мина по край кабинета и стигна до своя. Междувременно можеш да нахраниш котерака. Ив не си направи труда дори да сбърчи вежди, излишна загуба на енергия. Влезе в кабинета си и отново се спря при вида на плюшеното коте, копие на Галахад, подарък от Рурк, което лежеше по-раздърпано в удобното и кресло. Погледна играчката, оригинала, отново играчката. Знаеш ли, не ме интересува какво си правил с това нещо, Галахад. В кухнята нахрани котерака и програмира кана кафе.
После отиде до бюрото си, включи компютъра и седна да подреди записките си, докладите и да прегледа досиетата на първите 10 студенти от Колумбийския университет. Докато компютърът работеше, прочете доклада, който бе нахвърлила за Уитни. Редактира го, препрочете го. Надявайки се шефът и да бъде доволен от написаното, изпрати копия на служебния и домашния му компютър. Даде гласова команда за зареждане на досиетата едно по едно на екрана. Облегна се назад и проследи информацията, снимките. Млади, помисли си тя, всичките толкова млади. Никой от първите в списъка не бе имал и най-малко провинение, никакви младежки лудори, арести за притежание на незаконни вещества и дори порицания от ръководството на университета. Заради останалите досиета, после започна отново да ги преглежда по друг признак. Компютър, проверка за родители, братя или сестри с криминално минало или връзка с капитан Джона Макмастърс като главен разследващ по случая. Прието. Търсене. Отмъщението, ако бе отмъщение, можеше да проистича от различни корени. Докато траеше проверката, стана и подреди още едно табло. Резултат от търсенето. На екрана. Тук имаше някоя и друга лудория или арест и няколко малки провинения. 11 задържания за наркотици, при някои повече от едно. Но при никого нямаше никаква връзка с Макмастърс. Замислено даде команда за справка за разследващите детективи и екипи. Може би връзката с Макмастърс бе косвена. Отново удари на камък. Стана и закрачи из кабинета. Реши да попита Макмастърс направо. Може би някой от разследващите бе негов стар приятел от детството или далечен братовчет. Загуба на време най-вероятно, но нямаше да останат празноти. Отиде при таблото, прегледа пак информацията на него, но не видя нищо ново. Поклати глава, когато Рурк влезе. Дъщеря, каза тя. Отмъщението, ако изхождаме от тази теория, се изразява в убийството на дъщерята на Макмастърс. Дали е огледално отмъщение? Дали Макмастърс носи отговорност, от гледна точка на убийца, за изнасилването или смъртта на неговата дъщеря? Да кажем, неговото дете, защото, за разлика от Макмастърс, може да е имал момче. Ако възрастта на убийца е близка до тази, на която е твърдял, че е, значи е много млад баща. А ако той е детето, а Макмастърс, според него, е отговорен за изнасилването или убийството на един от родителите му, а може би смята самия себе си за жертва. Да, мисля и върху тези версии. Ив прокара пръсти през косите си. Общо взето, не стигам до никъде. Може би идеята за час почивка за проясняване на ума не е толкова лоша. Копирах музикалния диск. Нещо в тона му е накара да откъсне поглед от таблото, да срещне неговия. Какво е? Стартирах автоанализ, докато работех върху другата електроника. Съдържа аудио и видео, което е доста необичайно. Качеството на възпроизвеждане е съмнително при подобни дискове. Но има нов запис, добавен тази сутрин в 2:30, и още един, малко след 3. Добавил го е там, кучият син. Пусна ли го? Не, предполагах, че няма да одобриш. И взе от Рурк диска и го сложи в компютъра си. Възпроизвеждане, начало 2:30, тази дата. Видео на екран 1. Рурк не каза нищо, застана до нея. Първо зазвуча музиката, сладникава и веселяшка. Като тази, която пускаха за фон в някои магазини. Когато я чуеше, винаги и се приискваше да набие някого. После на екрана се появи образът, отначало замъглен, после все по-ясен, докато всяка синина, всяка рана и петно от кръв по тялото на Дина Макмастърс се открои. Беше облегната с гръб на възглавниците, с лице към камерата. Може би камерата на собствения и джобен компютър или линк, помисли си Ив. Погледът ти бе празен, лицето измъчено. Гласът ти, когато заговори, звучеше провлачено от изтощение и шок. Моля те, моля те, не ме карай. Образът се влуши, после отново се проясни. Добре, добре. Татко, ти си виновен. Всичко е заради теб. И... Господи! О, господи! Добре. Никога няма да ти простя. Мразя те. Татко! Тате! Моля те! Добре. Никога няма да разбереш защо. Нито ти ще узнаеш, нито аз. Но... Трябва да платя за нещо, което ти си сторил. Татко, помогни ми. Защо няма кой да ми помогне? Образът се изгуби и музиката се промени. И вчу познатата до болка тема на погребалния марш, когато образът отново се появи и камерата бавно се плъзна нагоре по краката на Дина, по торса й, към лицето.
към изцъклените очи. Задържа се на лицето и се изписа текст. Може би ще мине време, докато намериш и изгледаш това. Мъртвата ти дъщеря наистина обичаше тази музика. Пуснах я, докато зверски я изнасилвах. О, между другото, беше празноглава, но с хубав задник. Дано това клипче те накара да пъхнеш цевта на оръжието в устата си и да си пръснеш мозъка. Не можа да каже репликата си много добре, но това не омаловажава истината. Ти си виновен, нещастнико. Ако не беше така, глупавата ти дъщеря щеше да бъде жива. Колко дълго можеш да живееш с това? Получи си заслуженото. В унисон с крещендото в края на музиката се усилиха и писъците на Дина. Компютър, повторение на последния отказ. За Бога, Ив. Трябва да го видя отново, отсече тя. Ще ми бъде нужен анализ. Може да уловим някоя негова дума, да видим отражението му. Тя застана по-близо до екрана, когато повторението започна. Рурк отвори вградения бюфет. Взе бутилка вино, извади тапата. Няма огледало, никаква отразяваща повърхност. Но очите й, както я е сложил седнала, може би ще получим отражение от очите й. Живи или мъртви? Съжалявам, веднага каза Рурк. Съжалявам за това. Искрено. Всичко е наред. Не е. Толкова млада, толкова изплашена и безпомощна. Това не съм аз. Нито ти, нито Марлена. Но. Подаде и чаша вино и отпи голяма глътка от своята. Ще видя дали мога да измъкна нещо. Шансовете са по-големи с оригинала, отколкото с копието. Трябва да го изпратя в централата, за да го види и Фини. Време, помисли си тя, ще отнеме време, но... Нека не избързваме. Добре. Рурк посочи към екрана. Няма да го покажеш на бащата, нали? Няма. Ив отпи, защото гърлото й бе пресъхнало. Не е нужно да го вижда. Почувствал нуждата от допир, той хвана ръката й, докато заедно се взираха в екрана. Очевидно теорията ти, че мотивът е отмъщение, се потвърждава. Нямаше начин. Не виждах друга възможност. Препрочете още няколко пъти финалния текст, грозното послание от убиеца. Перчи се, тихо заговори тя. Не може да устои на изкушението да забие ножа още по-дълбоко. Оставянето на диска не е било пропуск. Но добавянето на този запис е доста голяма грешка. Увлякал се е. Не стига, че е измъчвал детето и накрая го е принудил да изрече онези думи за баща си, а е трябвало да добави и свой. Именно. Тук контролът му се пропуква, логиката и дори търпението. Убийството, предположи Рурк, за някой носи прилив на адреналин. Разбира се. Бил е толкова доволен от себе си в този момент. Цялата няколко седмична подготовка достига до кулминация, нещо, което той вижда като победа. Време е за малкия му триумфален танц. Това е грешка, слабост, кимна тя. Вложил е прекалено много от себе си, така откровено поемайки отговорността за деянието. Подобни неща ни дават следа. Лично, помисли си тя. Дълбоко лично. За него е било важно Макмастърс да узнае и да страда заради това. Вече имаме насока. Ще се съсредоточим върху Макмастърс, докладите по случаите му, кариерата му. Кого е вкарал в затвора, кои ченгета е разобличил през годините. Всичко до този момент е било хладнокръвно, контролирано. А тази част? През наглото самодоволство прозира гняв. Това ще бъде от полза. Вече видял и чул достатъчно, може би твърде много, Рурк се отдалечи от екрана. Дано. Да си дадем малко почивка. Предлагаш го заради мен. И да, и не. Ив изключи екрана с гласова команда, поиска копия от диска. Всичко това събужда мъчителни спомени. Аз също трябва да се поразсея. Рурк я доближи, питайки се защо не бе забелязал колко е пребледняла, как очите й са помръкнали. Да вечеряме. Но не тук. По-далеч от тези неща. Ще хапнем навън, на чист въздух. Добре. Да. Тя въздъхна и до някъде се освободи от стягането в гърдите. Ще бъде приятно. Трябва да се обадя на Уитни и екипа. Незабавно. Обади се. Аз ще се погрижа за вечерята. Звезда, звезда, звезда. Когато Ив слезе долу и излезе на терасата, той стоеше с чашата си вино на каменните плочи до тревната площ. Бе включил множеството лампички по дърветата, храстите и градините. Масата бе подредена, по негов вкус, с трептящи свещи и блюда под сребърни капаци. Два различни свята, помисли си тя. Онзи, който бяха оставили вътре за малко, и този тук,
проблясващ в нощта. Когато построих тази къща, заговори Рурк, загледан в блещукащите светлини, исках дом и исках да бъде внушителен. И сигурен, разбира се. Но мисля, че едва когато се събрах с теб, осъзнах колко важно е да бъде сигурен. Безопасността преди това не беше от първостепенно значение за мен. Обичах риска. Но когато изпитваш любов, първата ти грижа е любимият човек да бъде в безопасност. Все пак рискът при нашия начин на живот и професия никога не може да бъде напълно елиминиран. Знаем това. Но може би се нуждаем от него. Той се обърна към нея, оставайки наполовина в сянка. По-рано казах, че не зная как издържаш да вършиш това, което вършиш, да виждаш нещата, които виждаш. Сигурно ще си задавам този въпрос още хиляди пъти през целия ни живот заедно. Но тази вечер зная. Нямам думи, остроумни фрази или високопарна философия. Просто зная. Когато нещо ти се струва твърде мъчително, трябва да ми казваш. Скъпа Ив. Той се приближи към нея, погали разрешените й коси. Исках дом и исках да бъде внушителен. Постигнах го външно, нали? Впечатляваща обвивка. Но ти, с това, което си и което внасяш в този дом, ти го правиш значим. Аз, с това, което мога да добавя, може би до някъде балансирам нещата. Баланс ли търсиш? Може би, промърмори той. Е, наведе се и я целуна по челото, да вечеряме. Ив повдигна един от сребърните похлупаци и погледна в чинията отдолу. Филе от риба, леко запечено на скара, покрито с разноцветен зеленчуков микс и красиво извити макарони. Изглежда здравословно. Въпреки това е апетитно. Можеш да заличиш здравословния ефект, като го полееш обилно с кафе и няколко от бисквитите, които си скътала в офиса си. Ив погледна мъжа си малко изненадано и седна срещу него. Скътала означава, че съм ги скрила. Просто са прибрани, за да не могат онези лакомници Peabody и Макнаб да ги докопат и опустошат. Тя набоде парче от рибата и го хапна. Вкусно е. Добра алтернатива на пицата. Пицата няма алтернатива. Помниш ли първото си парче? Помня първата си нью-йоркска пица. Току-що завършила училище, пълнолетна. Веднага щом се избавих от образователната система, пристигнах в Нью-Йорк, кандидатствах в академията. 2 седмици бях свободна да поскитам из града, да го опозная. Влязох в онова малко заведение в центъра, Уест Сайд. Полумбис. Поръчах си едно парче. Имаха плод по край стъклото към улицата и седнах там. Когато отхапах, сякаш преживях малко чудо. Помислих си, най-сетне съм свободна. И съм тук, където искам да бъда, отхапвам от тази адски вкусна пица и гледам Нью-Йорк. Беше най-щастливият ден в живота ми. И в свира мене, набоде още една хапка от крехката печена риба. Освен това пицата беше страхотна. Това нарани Рурк, но и трогна сърцето му. Известно време разговаряха за незначителни неща, благословени обикновени неща. Но той я познаваше, познаваше ума и настроенията й. Кажи ми какво каза Уитни. Това може да почака. Не е нужно. Ив започна да побутва зеленчуците с вилицата си. Съгласен е, че няма смисъл да показваме диска на Макмастърс или поне за сега да не му казваме за него. Ще се съсредоточим върху случаите на Макмастърс, сегашни и приключени, за да потърсим връзка между тях и заплахите, които е получавал. Но... Мислиш, че убиецът е твърде умен, за да е отправил директна заплаха? Щом е допуснал една грешка, навярно е допуснал и друга. Но не мисля, че ще го намерим в архивите на разследванията. Бакстър и Трухард са се натъкнали на едно име, което Макмастър се отбелязал, на пласьор, в чието залавяне е участвал. Там няма нищо. Тя поклати глава. Никаква връзка. Когато? Ив замълча и като че ли реши да продължи с вечерята. Рурк я погледна съсредоточено. Доискажи се. Тя го погледна в очите, вече съжалявайки, че ще пренесе и него, и себе си от бляскавата нощ обратно сред кръвта и болката на миналото. Хората, които са убили Марлена, които са се гаврили с нея и са отнели живота й, за да те сплашат. Интересувате дали съм ги предупредил, че ще ги издира и убия? Довърши той мисълта й. Изпитваш. Как да се изразя най-дипломатично при тези обстоятелства? Неудобство, защото трябва да ми зададеш въпроса и да се върнеш към факта, че наистина го направих. Да, издирих и убих всеки, който я изнасилвал, измъчвал и наранявал.
Тя взе виното си, докато режещото острие на сдържания му гняв я пронизваше. Но остана с поглед, вперен в него. Спокойствието не винаги съпровожда работата ми, живота ни. Стореното с момичето, което видяхме на екрана горе, беше сторено и с друго, по-младо момиче. От няколко мъже. Отново многократно. С същата цел, както изглежда. Да наранят някого. С Марлена беше удар срещу мен. Тя беше моя сестра и затова я разкъсаха. Казах ти да ми кажеш, когато нещо е твърде мъчително за теб. Защо си мълчиш, по дяволите? Рурк се облегна назад, полагайки очевидно усилие да се овладее. Рядко губеше самообладание. И двамата твърде лично приемаме случая, Ив. Не мога да променя случилото се. Но на моменти е толкова мъчително, сякаш преглъщам натрошени стъкла. Изведнъж Ив осъзна какво го измъчва и едва не скочи да го удари с умрук. По дяволите, Рурк, не сравнявам онова, което си извършил, с стореното от това копиле. Ти не си убил невинно същество, за да накажеш виновните. Не е било акт на сляпа жажда за мъст, а на справедливост, независимо дали аз те оправдавам или не. Попитах те, идиот такъв, защото си бил млад, когато се е случило, а младите често действат прибързано, нетърпеливо. Но ти отговори, че си го планирал хладнокръвно и целенасочено. Си довел замисъла си до край. Но той не е бил да изнасилиш и убиеш едно дете, за да излееш гнева си, за Бога. Рурк не каза нищо известно време, после спокойно свира мене. Това определено говори нещо за мен. Дори когато Ив го изгледа намръщено на трептящата светлина на свещите, той се усмихна. Знаеш ли, самият факт, че ме приемаш такъв, какъвто съм, дори когато знаеш цялата истина, ме прави голям късметлия. Дрънканици, промърмори Ив, използвайки един от любимите му изрази, и той се засмя. Обожавам те. И сега осъзнавам, че съм имал нужда и от нещо друго, освен вечеря и почивка. Това не ми даваше покой и трябваше да се освободя от него. Но да се върнем на въпроса ви, лейтенант. Какъв въпрос, по дяволите? Попита тя. Дали съм отправил заплахи или изпращал послания до убийците на Марлена, че ще ги накарам да си платят? Не съм, дори не оставих никаква следа, чрез която някой техен близък да узнае защо. Така си и помислих. По-спокойна, и в кимна. Но сега не е било същото. Не е било просто отмъщение. Удовлетворявало е някаква друга потребност. Помисли за клипа, за посланието. Да, съгласен съм. Този вид отмъщение е. Жадно. Да, жадно, промърмори тя и си припомни посланието. Подходяща дума. Повечето хора биха оставили достатъчно следи, за да накарат набелязания да разбере откъде е долетяла стрелата. Иначе няма смисъл от този танц на победата. Да, но трябва да проверим. Трябва да се поровим в документацията на университета, това е отправна точка. И да анализираме диска. Фини трябва да се заеме с това. Аз уволнен ли съм? Шеговито попита Рурк. Ив повдигна вежди. Твърде лично е за нас, каза тя. Жертвата е дете на полицай. Трябва да внимаваме. Искам началникът на електронния отдел да ръководи работата с тези доказателства. Имаме неограничен бюджет, неограничен брой хора. А и вече разни типове от медиите и дори от отдела задават въпроси. Между веждите и се появи лека бръчка на негодование. Защо в това разследване се влагат толкова време и усилия? Защо обикновеният гражданин не получава същото внимание? Отговорът е прост. Когато някой нападне полицай и семейството му, всички се втурват след него и забравят да вършат работата си за обикновения гражданин. Живеем с това, но става все по-силно изразено. Макмастър се имал партньори през годините, а като началник и подчинени. Колко от тях може да са уязвими? И още нещо, когато заловим онова копеле, всяко доказателство, всяка фраза от обвинението трябва да бъде неоспорима. Не бива да оставяме нищо съмнително, нищо, за което някой опитен адвокат би могъл да се залови. Тя хапна от рибата. След като изяснихме това, ако имаш време да поработиш върху копието, никой не те спира. Като експерт-консултант, сътрудничещ на електронния отдел, ще докладваш пред Фини. Което е почти толкова забавно, колкото да докладвам пред теб. Но така да бъде. За мен е от огромно значение, че ми позволяваш да споделям професионалните си тревоги с теб. Изслушваш ме, изразяваш мнение. Самото обсъждане разкрива нови гледни точки. Затова ти зададох въпроса.
Разбрано. Сега, ако имаш друг, давай. Трябва да тръгна по всички следи. Една от тях, за която не преставам да мисля, е връзката с Колумбийския университет. Може би тя е просто измислица. Но все пак ми се струва, че до голяма степен се е придържал към истината. Също както ти с акцента. Значи, или е следвал или работил там, или познава някого от студентите или персонала. Вероятно, за да бъде по-убедителен, е. Посещава лекции. Така е добил представа за какво да разговаря с нея. Може би е използвал измислено име, а може би е избрал някое, което е смятал, че му подхожда или е означавало нещо за него. Не е казал много верни неща за себе си, но и тук трябва да има зрънце истина. В толкова голямо учебно заведение дори при строга охрана не е трудно да проникнеш, да разучиш разположението, да събереш информация. Имена на преподаватели, часове на лекции. Повечето от нея е достъпна в компютърната мрежа или просто можеш да я поискаш от информационния отдел. Но Ив знаеше, че има нещо повече. Постарал се е да я опознае, така че сигурно е знаел за приятеля й, който следва там. Убедена съм, че това е било част от тактиката му. Един от начините да събуди интереса й. На онзи ранен етап не е имала причина да крие срещите си с него. Тогава би могла да сподели Джейми, че се е запознала с момче, което учи в същия университет. Аха. Рурк кимна, беше схванал мисълта й. И що ме е опознал добре, значи е знаел и за интереса на приятеля и Джейми към електрониката и полицейската работа. Мислиш, че е взел мерки, в случай, че Джейми си направи труда да провери що за стока е момчето, от което добрата му приятелка е така заслепена? Ако има мозък, би се подсигурил. Нещата между тях са станали сериозни, умело е завъртял главата й, но не е познавал тинейджерките достатъчно добре, за да знае, че тя ще изпитва нужда да сподели с някого. С друго момиче, приятелка. Значи не се е тревожил, че ще разпитаме приятелките. Но не може да не е предположил, че Джейми ще направи проучване за него. Полицейска дъщеря би могло да й хрумне да поиска това от приятеля си просто от любопитство. Трябвало е да показва студентска лична карта в кината и на други места, за да ползва отстъпки, иначе би се усъмнила, че е студент. Как се е здобил с нея? Кражба или фалшифициране? Може би и двете, защото фалшификатът е трябвало да бъде сполучлив, в случай, че някой провери. Знаем, че притежава известни хакерски умения. Не му е било толкова трудно. Но, добави Рурк, ако има ум, вече се е отървал от този фалшификат. Доста вероятно. Затова утре ще настоявам някой да ми даде списък на студентите, съобщили за откраднати лични карти, и ще започна проверки. Защо утре? Защото все още е скапаният досаден ден, намира е късно, няма да намеря никого от администрацията. Аз ще се погрижа за това. Ив присви очи и предупредително размаха пръст. Току-що ти казах, че трябва да бъдем внимателни. Не искам да проникваш в файловете на Колумбийския университет с хакерски номера. Жалко, защото щеше да ми достави голямо удоволствие. Но ще реша проблема с едно обаждане по линка. На кого ще се обадиш? Какво ще кажеш да започнем от върха, от самия ректор на университета? Тя примигна удивено. Познаваш ректора на Колумбийския университет? Да. Компанията Mirurg Industries спонсорира стипендианти и от време на време прави дарения за техническо оборудване. Освен това разговарях с нея надълго и нашироко за Джейми. Значи можеш просто да вдигнеш линка и да й позвониш, никакъв проблем. Е, няма да узнаем, ако не опитаме, нали? Той извади линка от джоба си и потърси номера с пръсти по дисплея. Интересна жена е, не понася да я баламосват, сякаш има някакъв безпогрешен детектор. Ще ти хареса. Усмихна се, когато обаждането бе прието. Здравей, Пич. Извинявай, че прекъсвам вечерта ти. От другата страна на масата Ив чу приглушения отговор, но не различи думите. Рурк се засмя. Добре тогава. Радвам се, че мога да помогна. Случайно аз имам нужда от твоята помощ. Знаеш, че жена ми е лейтенант от полицията. А, така ли? Да, наистина изглежда добре на екрана. В момента ръководи разследването по случай, който може би има връзка с настоящ или бивш студент в Колумбийския университет. Той замълча, изслуша отговора, хвърли поглед към Ив. А, това е била партньорката й. Зная, че нью-йоркската полиция оценява съдействието ти. Сега отново се нуждаят от помощ. Мисля,
че е най-добре лейтенант Далас да ти обясни лично каква информация й трябва. Ще задържиш ли за момент? Натисна иконата за задържане на разговора, подаде линка на Ив. Пич. Попита тя. Ректорът на университета се казва Прасковка. Можеш да я наричаш доктор Лапков. Добре. И взе линка, включи на разговор. Първото, което забеляза, бяха сини очи с остър поглед, способен да пронижи стомана. Лицето на жената беше привлекателно, а косата й, къса, права и кестенява. Лейтенант Далас. Тонът й бе делови, очевидно не си падаше по празните приказки. С какво мога да ви бъда полезна? След минути колелата на бюрократичната машина се задвижиха. И върна линка на Рурк. Каза, че ще получа информацията най-късно след час. Значи ще я получиш. Тогава най-добре е отново да се заловя за работа, за да бъда готова. Когато се върна в кабинета си, Ив започна да търси съответствия между имената в списъка от Колумбийския университет и този от файловете на Макмастърс с отправени заплахи, както и съответствия с имена от материалите по случаите му през последните 5 години. Щеше да отнеме доста време на компютъра. Използва времето, за да прегледа видеозаписа още веднъж. Бе прекъсвал и подновявал записа много пъти, забеляза тя. Всеки път, когато Дина се е поколебала или се е отклонявала от сценария. Търпение, съсредоточеност. Той имаше послание, което трябваше да бъде изпратено. Хвърляше вината върху бащата, макар и да бе съвършено ясно, че жертвата говори под натиск. За него бе важно думите да бъдат изречени. От дъщеря към баща. Дали това имаше някакво значение? От дете към родител? Съзнателно решение или просто случайно хрумване? Тук нямаше нищо случайно. Всеки избор бе съзнателен. Директно към Макмастърс, без никакво споменаване на майката. Татко, тате, нито веднъж не се обръщаше към майка си. Никога няма да ти простя. Омраза. Никога няма да узнаеш защо. Трябва да си платиш. Греховете на бащата. Око за око. И вседна, вдигна краката си на бюрото, затвори очи. Убиецът бе с няколко години, може би повече, по-възрастен от жертвата. Съзнателно набелязана мишена, използвана за наказание на Макмастърс. Кръвно родство. Роднина. Син. Незаконно дете. Възможно. Жестокостта на деянието, планирането, посланието, всичко говореше за нанесено оскърбление. На убиеца? На негов роднина или близък? Бележка. Проучване в докладите на Макмастърс за акции или арести, станали причина за нечия смърт или голямо страдание. Плюс до животни присъди в земни и космически затвори. Лично, изключително лично. Ив отвори очи, когато чу сигнала за входящо съобщение. Пич Лапков наистина държеше на думата си. До тук добре, помисли си Ив. Ала броят студенти от университета, които бяха успели да загубят личните си карти, бе твърде голям. Имаше нужда от още кафе. След поредната доза гориво се зае с трудоемката задача да скъси списъка. Компютърът и не посочи съответствие, открито при първото сравнение, но след малко дойде и пробивът. Дариан Паудърс, 19 годишен. Специалност литература, втора година. Поискал смяна на лична карта, получена на 5 януари 2060. И заради предишния си списък, присви очи. Ето те отново тук, Дариан. Привет от Савана. Цялата информация за лицето на екрана. Завъртя се на стола, погледна снимката. Хубавец, широка чаровна усмивка. Идеален образ. Ив продължи да го изучава и се запита дали гледа убиеца или негов двойник. Има само един начин да разберем. Изправи се, бръкна в джоба на сакото, което бе приметнала върху облегалката на стола, и позвани на Рурк. Хей, попаднах на следа, която трябва да проверя. Няма да се бавя. Искаш да кажеш, че трябва да ходиш някъде? Да. Имам вероятен заподозрян. Искам да го проверя веднага. Ще те чакам долу. Не е нужно. Да губя време ли? Ти също. Аз ще карам. Когато той затвори, и въздъхна. Нямаше смисъл да спори с него. Можеше да се залови с второ проучване за Паудърс, докато Рурк го играе шофьор. Той я изпревари и отвори вратата пред сърдития поглед на Галахат, докато колата, нагласена на автопилот с дистанционното, се придвижваше към входа на къщата. Къде отиваме и защо? В общежитията на Колумбийския, да разпитам евентуалния заподозрян. Всъщност, по-вероятно е да е двойник на убиеца.
Това не е моята кола. Рурк погледна лъскавия двуместен кабриолет, в момента с свален покрив. Моята е и щом аз ще карам в тази толкова приятна лунна вечер, искам подобаващо возило. През целия път и в уста на намръщена на предната седалка. И аз имам добра кола, подарък от теб. Безопасна, отлично оборудвана и преднамерено невзрачна. Въведи адреса, подкания той и натисна гъста по алеята. Не и се искаше да признае, но беше адски приятно, нощта, прохладата, скоростта. Напомни си, че не са тръгнали да се забавляват и започна по-задълбочено проучване за Дариан Паудърс. Хлапакът е от Джорджия, подал е заявление за нова лична карта през януари. Възрастта съвпада и има приятно лице. Студентите не са ли сега във ваканция? Какво ще прави в общежитието през юни? Записал е кратък летен семестър и стажува в Westlink Publishing. Следва литература. Завършил е втора година в колежа с среден успех 3,40. Няма криминално досие, но брат му, който все още е в Джорджия, два пъти е бил залавен за притежание на незаконни вещества. Малки дози. Има чичо в Ню Йорк, редактор в издателска къща, чието син е с няколко години по-голям и е имал по-тежки провинения, свързани с наркотици. Лежал е 6 месеца в клиника и още 3 е бил на рехабилитация. Арестуване в Бруклин, значи нищо общо с Макмастърс. Едва ли това е мотивът за зверствата с момичето? Все пак е начало, отвърна Ив и продължи с проучването, докато с наслада се возеше. 7. Ив показа значката си на андроида с строго лице, който седеше на портала на общежитието. Навярно бяха сложили робот, за да избегнат всяка вероятност за подкуп или човешка слабост при допускането на външни лица. Но това би могло да се окаже и грешка, защото вероятно поне половината от обитателите умееха да препрограмират и изтриват памет. Андроидът огледа значката на Ив с просто око и с лазерен скенер. Цел на посещението. Няма я в програмата ти. Машината на име Мис Луо постана с празен поглед, докато обработи казаното. Носи отговорност за обитателите и посетителите на тази сграда. Аз нося отговорност за обитателите и посетителите на този град. Аз печеля. Ив потупа по значката си. Затова трябва да ми отговориш на един прост въпрос. Тук ли е в момента Дариан Паудърс? Андроидът примигна два пъти, провери в компютъра си, въпреки че навярно информацията бе записана и в собствената му памет. Докато траеше проверката, Ив се запита дали външността му на възраст на сухар каскоси, пристегнати в кок, е опит на ръководството да вдъхва страхопочитание у студентите. Строга тъмнителна фасада и напомняше за Съмърсет, а това я караше да се съмнява в ефекта. Лицето Паудърс се е регистрирало в 03 часа и 30 минути. От тогава не е напускало сградата. Добре тогава. Ив тръгна към асансьора и Рурк я последва. Трябва да се регистрирате, извика след тях Мис Луп. Без да си направи труда да спре или да се обърне, Ив отвърна през рамо. Нали сканира значката ми? Това е регистрацията ми. Влезе и даде гласова команда за четвъртия етаж. Защо не слагат хора? Промърмори тя на Рурк. С андроидите далеч не е така забавно да се заяждаш. Не зная. Стори ми се интересно. И тя изглеждаше раздразнена. Може би, но вече го е заличила от паметта си. А човек сигурно щеше да се ядосва поне няколко минути. Така е по-сладко. Когато вратите се отвориха, оглушителен шум атакува тъпанчетата и накара очите й да запулсират. Музика, смесица от разнородни стилове, кънтеше от стаите с широко отворени врати. Наред с нея звучаха гласове, някои водещи разпалени спорове, други пеещи. Хора, много от които полураз са облечени, може би под въздействието на фармацевтични продукти, се шляеха по коридорите. Една двойка разгорещено се опипваха и целуваха, облегнати на затворена врата. Ив се запита защо просто не влязат вътре и не довършат любовната игра. Приближи се към момиче с две халки на носа и татуировка на лявото рамо, която приличаше на съскаща гъска. Дариан Паудърс. Къде мога да го намеря? Дар. Момичето прокара ръка по извивката на ханша си, докато бавно изучаваше Рурк с предизвикателен поглед. В дъното, от дясната страна. Вратата е отворена. Аз съм ето там, каза тя на Рурк, в случай че те интересува. Примамливо предложение, учтиво отвърна той, но ще поема в другата посока. Губиш, каза тя пренебрежително и се отдалечи.
с изражение по-скоро на почуда, отколкото на раздразнение, Ив се загледа след момичето. Буквално те изпиваше с поглед. Видях. Сега се чувствам евтин и използван. Но сигурно се възбуди. Мъжете никога не могат да устоят. Именно, затова толкова често сме използвани. Тя се подсмихна и тръгна по коридора, надничайки в стаите. Видя разхвърляни вещи и въргалящи се по леглата хора, усети мирис на много стара пица и много пресен зонър. Лозунги за деня на мира лежаха разпилени сред хъркащи тела и бутилки с алкохол, вероятно незаконен като зонъра. Дали някой тук настина учи? Онези зад затворените врати, предполагам. Рурк свира мене. В края на празничен уикенд очевидно повечето все още са на купонджийска вълна. Той проследи погледа й. В стаята пред тях имаше двойка младежи, свити на пода пред гърмящ видеоекран. Или в пълно умопомрачение. И в само поклати глава. Онзи андроид е напълно безполезен, и те го знаят. Спря се пред отворената врата в края на коридора. Вътре десетина младежи лежаха изтегнати върху големи пъстри възглавници на пода или седяха приведени на малък червен диван. Източникът на музика тук бе компютърна игра. Двамата останали будни изглеждаха увлечени в музикален двубой. Иконите им, с облекла и атрибути, характерни за траш рока, се надсвирваха с китари, а самите играчи правеха същите движения и пееха колкото им глас държи. Хрумна и да изкрещи, за да привлече вниманието им, но реши, че това ще е загуба на въздух и енергия. Вместо това нахълта вътре и размаха значката си пред лицето на един от изтегнатите на пода. Беше леко разочарована, че никой не се стресна и не се втурна да крие незаконните вещества. Момчето, на което бе показала значката си, отмести червено-черния перчем от очите си и промърмори. По дяволите! Какво съм сгафил? Спри това нещо! Кое? Спри играта! Той облещи очи срещу нея. На последното ниво се е толкова разгорещено. Дар може да загуби титлата си. Ще го преживее. Изключи я. Добре, добре. Момчето отново отмести перчема си и се довлече до пулта да спре играта ръчно. Сложи я на пауза, което устройваше Ив. Но и участниците, и тези от публиката, които не бяха видели значката, скокнаха настръхнали. Какво става, мамка му? Шибана работа? Кой го направи? Единият играч, който се оказа Дариан, рязко се завъртя. Изглеждаше готов да халоса някого с невидимата си китара. Тък му щях да закопая люз. Друг път, изсумтя люз и отметна еднометровите си сламено руси коси. Свършено беше с теб. Не и в този живот. Господи, какво става тук, Колби? Тази е Ченге, отвърна Колби и посочи с глава към Ив. Излежаващите се на пода и онези на дивана подскочиха. Дариан се обърна към нея око корен. Ау, сериозно? Сериозно. Ти ли си Дариан Паудърс? Ме. Да, аз съм. Момчето вдигна ръка. Ако сте тук, защото вдигаме прекалено много шум, не сме единствените. И видя с крайчеца на окото си единия от излежаващите се да се изнизва към вратата. Спря го само като го посочи с пръст. От полицията съм. Тук съм, за да задавам въпроси. Люс застана до Дариан, сложи ръка в джоба му и с това показа, че освен съперници в играта, са и гаджета. Трябва ти адвокат, Дар. Какво? Защо? Защо? Когато те разпитва Ченге, не е зле някой да те представлява. Сигурно си студентка по право. Люс погледна Ив. Очите й бяха бледосини, с цвета на бистра изворна вода. В подготвителен курс. Тогава какво ще кажеш да го представляваш при първия въпрос? Лесен е. Дариан, можеш ли да кажеш къде беше от 6 часа с нощи до 4 тази сутрин? О, да. Хайде, Люс, наистина е лесно. Вчера след обед ходихме в шорста и фата. Около 2, може би? Горе-долу. Бледите очи на Люс не преставаха да се взират в Ив. Върнахме се към 7. После хапнахме в МакГилс и отидохме на купонджая. Тя свири в група извън университета. Джая. Посочи към дребничка брюнетка. Не зная кога си тръгна той, но беше доста късно. Или по-скоро рано, поправи се Джая. Устроихме си турнир на рокаджийската игра и играхме почти до 3. Почти. После се прибрахме тук и откъртихме, довърши Дариан. Не зная точно в колко часа, но е записано в регистъра. Добре. Видя ли, че е лесно? Ив се замисли за връзките и си спомни, че Джейми бе споменал за купон до късно в събота вечер. Значи,
се представих добре? Попита Дариан със същата чаровна усмивка като на снимката на студентската си карта. Да. Няма нужда от адвокат, обърна се и към Люс. Познаваш ли Джейми Лингстрьон? Да. Засичали сме се на лекции и купони. Снощи дори намина за малко. Можете да попитате него. Почакайте. Да не е загазил? Той не се забърква в неприятности. Иска да става шибан ученге. Извинявайте, исках да кажа, че учи за полицай в електронен отдел. Не е загазил. Случайно аз също познавам Джейми. И ти не си загазил, но все пак имам още въпроси. Всички други да се разкарат. Останалите се запрескачаха към вратата. Люс остана като залепена за Дариан, а момчето на име Колби не помръдна от пода. Ив посочи към Колби, после към вратата. Но аз живея тук и няма къде да отида. Ще намериш. И затвори вратата след себе си. Когато той излезе, Ив погледна Люс. Няма да изляза. В правото си съм. Добре. Седнете и двамата. Ив им показа снимката от личната карта на Дина. Познавате ли това момиче? Не. Почакайте. Не. Всъщност, може би. Избери едното, Дариан, посъветва го Ив. Мисля, че може и да съм я виждал. Погледна Ив, както навярно гледаше преподавателите си. Сериозно. Може би Джейми. Но не на купона с нощи или наскоро. Просто мисля, че е възможно. Люс. Люс намръщено се вгледа в изображението. Да, виждала съм я. Няколко пъти Джейми. Не са гаджета. Попитах го, защото е по-малка. Каза, че се познават от деца. Не съм разговаряла с нея много, но 2-3 пъти я срещнах Джейми в парк, онова кафене. Защо питате? Ив не отговори. Дариан, през януари си подал молба за нова студентска карта. Да, загубих своята. Как я загуби? Не зная. Ако знаех, може би щях да я намеря. Усмихна се на сила. А случайно да помниш кога я загуби? Беше веднага след зимната ваканция. Зная, че беше у мен, когато се върнах, бях си у дома за Коледа, защото се регистрирах с нея в общежитието. Върнах се по-рано, защото кой иска да прекара голямата вечер с семейството. Освен това с Люс бяхме започнали. Ние сме гаджета. Ив кимна на Люс. Вече разбрах това. Заедно сме от есента и бързах да се върна. Тя ми липсваше. О! Люс се притисна към него. Купонът беше тук. Беше супер як. Зная, че картата беше у мен на нова година, защото ми трябваше, за да ползвам отстъпка при пазаруване на провизии. Не пиячка, разбира се, защото съм непълнолетен. Отново се усмихна, придавайки си невинно изражение. Купонът продължи доста, не мръднахме от тук и на следващия ден, та чак до трети, когато започнаха лекциите. Е, излизахме да изхвърляме буклука, но никъде по-далеч. Всички бяхме капнали, а и беше дяволски студено. После, когато трябваше да се регистрирам на портала в университета, нямах карта. На трети. А защо си поискал нова чак на пети? Ами. Е, трябваше да попълвам разни молби. Мамка му. На трети се промъкнах. Мислех, че просто съм я забравил тук или някъде другаде. Как се промъкна? Ами. Хвърли поглед към Люс за помощ, но тя все още упорито се взираше в Ив. Не поглеждай към нея, Дар. Няма да загазиш, защото си влязал без лична карта. Е, добре, друг студент ме вкара със своята. Не е редно, но не е нарушение на закона. Нали? Не се безпокой. Търсих я навсякъде, когато се върнах. Напразно. После. Промъкнах се без карта и на следващия ден, пропуснах 2 лекции, за да отскоча до магазините, където бях пазарувал. Отново нищо. Съобщих, че е изчезнала на 4-ти, в края на деня, и получих новата на 5-ти. Къде държиш личната си карта? В портфейл или понякога в джоба, за по-лесно. Често се налага да я показвам и така е по-удобно. Къде беше картата в нощта на купона? Не зная. В джоба ми? Може би. Или съм я захвърлил някъде в стаята си, затова обърнах всичко с главата надолу, когато установих, че не е у мен. Преиздаването струва 75, плюс таксата за формулярите. Освен това процедурата е голяма досада. Искам списък на хората, които бяха на купона. Госпожо. Лейтенант. Лейле, сериозно? Той отново ококори очи с страхопочитание. Лейтенант, няма да мога да ви го дам, ако ме откарате окован с белезници.
Непрекъснато сновяхме насам-натам. Хората влизаха и излизаха, а и не познавах половината. Всеки си води приятел. Нали знаете как е? Нашата стая е най-голямата на етажа. След купон тук е пълен погром. И Джейми беше, спомни си той. Можете да попитате и него. Беше претъпкано и мамка му. Толкова съм тъп. Някой я е задигнал в онази нощ. Дяволска работа. Понякога хората изкофяват. Така е, съгласи се Ив. И някой я е използвал за нещо незаконно, намеси се Люси при думите и Дариан пребледня. Нещо, което се е случило с нощи, между 6 вечерта и 4 сутринта. Не е бил Дариан. Не, не е бил той. Може да се наложи отново да поговоря с вас, но за сега благодаря за съдействието. Няма ли да ни кажете какво е направил онзи, който я е взел? Попита Дариан. Скоро щяха да разберат, помисли си Ив. Нямаше смисъл да им казва сега. Нямам право да разкрия. Има нещо общо с онова момиче, промърмори Дариан. Или е направила нещо, или нещо и се е случило. Ив даде знак на Рурк и тръгна към вратата. Пази новата си карта по-добре. Лейтенант, Джейми добре ли е? Да. Ив хвърли поглед назад към тъмнокосото момче и синеоката хубавица. С него всичко е наред. Звезда, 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 Ив размишляваше, докато караха обратно към дома. Значи хлапакът Дариан устройва новогодишен купон и убиецът случайно наминава и задига картата. Не вярвам в подобен късмет. Съгласен съм, въпреки че не е изключено просто да се е възползвал от предоставилата му се възможност. По-вероятно твоят човек е набелязал Дариан или няколко момчета, едно от които е бил Дариан, и в суматохата се е промъкнал на купона, сред тълпата. Не е било трудно да открадне картата, независимо дали е била в джоба на Дариан, или оставена някъде в стаята. Влизат и излизат хора, сновът насам-натам, блъскат се, несъмнено някои от тях замаяни от алкохол и наркотици. Той познава общежитието, смесва се с компанията. Набелязал Еди и най-вече знае, че е близка Джейми, който е там. Мислиш, че Джейми го познава или поне някога се е срещал с него? Приятел на приятел на приятел. Всичко пасва, нали? Може би дори е използвал имена на хора, които тя бегло познавала, за да я предразположи още в началото. Онези две хлапета разпознаха Дина и си спомниха, че са я виждали Джейми. Значи убиецът споменава техните имена или други. Моментално я кара да се почувства в безопасност. Откраднал е картата месеци преди да се запознае с нея. Има дяволско търпение. Ив отново се залови за работа. Трябваше да нахвърля записки за разпита на Дариан и да продължи с подробния преглед на резултатите от търсенето на съответствие в материалите по случаите на Макмастърс. Наближаваше 2 сутринта, когато Рурк я видя да клюма пред монитора. Не можеш да работиш, докато спиш, каза и той. Време е и двамата да си лягаме. Имам няколко вероятни попадения. Тя потърка премрежените си сънливи очи. Връзки с хора, които Макмастър се пратил на топло задълго, с затворници, подкупвали надзиратели. През последните 5 години няма загинал по време на акция с негово участие. Може би трябва да се върна по-назад. И да поговоря с него. Ще го направиш утре. Да, да, утре. Ив се надигна. Защо все още си буден? Опитах се да възстановя част от изтритата информация, което при системата на Макмастър се като да търсиш призрак в тъмна стая с превръзка на очите. И двамата бяха твърде уморени, за да се качат по стълбите, и той повика асансьора. Анализирах копието на записа. Но с оригинала ще имаме по-големи шансове. Няма отражение. Не е в очите й. Щеше да бъде страхотен късмет. Прозявайки се, и влезе в спалнята. Насрочих съвещание тук за 7 часа, защото спи и боди ще тръгваме към парка. Фини може да вземе диска и да започне с анализа. Съблече се в движение, докато вървеше към леглото. Ще се срещна с Майра, за да състави профил. И ще помоля Джейми да разрови паметта си. Онзи тип трябва да се е мяркал около университета, сред студентите. Не е призрак. Не може да не е оставил следи. Отпусна се по корем на леглото. Все някъде трябва да има. Вече намери следи за по-малко от 24 часа. Той се пъхна под завивката до нея, обви ръка около раменете и я притегли към себе си. Ще намериш и други. Може да е бил жертва, сънено каза тя. Може би мисли, че Макмастърс не е направил достатъчно. Обвинява Ченгето, наказва Ченгето. Може би.
В тъмнината Рурки я погали по гърба, докато тя се унасяше, а Галахад скочи на леглото и се сви до краката й. Ето ни всички тук, помисли си той, живи и здрави за още една нощ. И в сънува тъмни стаи и дълбоки отпечатъци от стъпки в твърдата настилка по улиците на нейния град. Тръгна по тях, множество създания се шмугваха в сенките. Сънува момичето, което я гледаше с мъртвешките си очи. Докато вървеше по следите, изведнъж пред нея се появи анимиран билборд, висок колкото няколко етажна сграда, който показваше в едър план лицето на момичето, плачещо, беззащитно, окървавено. Гласът му изпълни мрака с болка, с страх. Той също присъстваше в съня, усещаше го зад гърба си, отстрани, отпред. Чакаше, докато момичето умоляваше и умираше от загуба на кръв. Убиецът беше там и когато на огромния екран Дина се преобрази в друго момиче, момиче в стая, осветена от слаба червена светлина. Беше там, докато малката, кървяща и умираща Ив умоляваше. Тя внезапно се събуди, задъхана и с разтоптяно сърце. Осветление 10%. Ръцете й трепереха, тя се взираше в тях и търсеше кръвта. Нямаше кръв, разбира се. Беше просто сън, нямаше от какво да се страхува. Отново затвори очи и положи усилие да овладее пулса си. Беше и студено, а Рурк не бе там да я стопли. Зъбите й всеки момент щяха да загракат, тя ги стисна, стана и намери халата си. Погледна за часа, видя, че е почти 5:30. Застана до домашния монитор, прочисти гърлото си. Къде е Рурк? Добро утро, скъпа Ив, Рурк е в главния кабинет. Какво ли прави там, по дяволите? Запита се тя и отиде да провери. Глупаво бе да се поддава на безпокойството, да се бои да се върне в леглото и да поспи още половин час. Но все пак не можеше да си легне отново, не и сама. Чу Рурк да говори, когато наближи кабинета, но речта му беше някак странна, непонятна, чужда. Почувства нужда от кафе и хрумна, че една чаша ще проясни ума й, защото в момента би се заклела, че Рурк говори на китайски. Замаяна, тръгна към отворената врата на кабинета му. Може би все още сънуваше, помисли си тя, защото Рурк продължаваше да говори на китайски. Или пък на корейски. На стенния екран някакъв азиатец му отговаряше на безупречен английски. Рурк стоеше пред холографски модел на някаква сграда. На всеки няколко секунди сградата се променяше или се разкриваше интериорът и, сякаш двамата правеха доуточнения. Остъклени помещения ставаха по-просторни, правоъгълни коридори ставаха сводести. Поразена от видяното, тя се облегна на касата да погледа как съпругът и работи. Той се беше облякал, но не си бе направил труда да сложи сако и вратовръзка. Това издаваше, че мъжът на екрана е служител в негова компания, а не бизнес партньор. Рурк огледа още веднъж холограмата и се обърна да вземе чаша кафе от бюрото си. Отпивайки, изслуша идеите на събеседника си за вътрешното пространство и безпрепятствения приток на светлина. По едно време го прекъсна с порой от думи на китайски и посочи към югоизточния ъгъл на сградата. След миг фасадата се облицова в стъкло. Покривът от същата страна се издигна, промени наклона си, спускайки се в плавна извивка. Рурк кимна. Ив остана облегната на касата, докато разговорът приключи. Образът на екрана изчезна и холограмата се разпръсна. От кога говориш китайски така свободно? Или какъвто и да беше езикът? Той се обърна и на лицето му се изписа изненада. Защо си станала? Не спа и 3 часа. Искам кафе. Китайски ли беше? Да. Мандарин. Зная само няколко думи. Използвам компютърен преводач, прав и обратен. И в смръщи вежди зад гърба му и отиде до печката. Никога не съм виждала. Чувала толкова ясен компютърен превод. Звучеше сякаш говорещи, а не е компютърно генериран глас. Дълго работих върху него и вече се продава на някои ключови пазари. Той и подаде чаша кафе, която бе програмирал за нея. По-лесно е да се водят бизнес преговори, когато се води нормален разговор, без посредничеството на преводач. Каква беше онази сграда на холограмата? Част от комплекс, който ще строим близо до Пекин. Очите му помръкнаха, когато се вгледа в лицето й. Сънувала си кошмар. Нещо такова. Не беше много страшен. Но не се възпротиви, когато той я притисна в прегръдката си. Най-сетне топлината се върна в тялото й. Съжалявам. Трябваше да се погрижа за това. В 5:30 сутринта. Сигурно си започнал много по-рано, щом вече приключваше, когато дойдох.
В Пекин е с 12 часа по-късно. Надявах се да свърша, преди да се събудиш. Вероятно няма смисъл да те убеждавам да поспиш още малко. Искам кафе, повтори тя. Малко плуване и една чаша ще ме ободрят. Добре тогава. После ще закусим. Трябва да свърша още едно-две неща. Няма 6 сутринта. Той се усмихна. Не и в Лондон. Аха. Винаги ми се е струвало странно. Тя се отдръпна назад. Колко често водиш такива преговори, докато аз спя? Зависи. Твърде странно, повтори и излезе с асансьора до басейна. В 7 вече бе заредена с енергия, облечена и готова за съвещанието. Не се изненада, когато видя подредената шведска маса в кабинета си. Знаеше, че Рурк държи и тя, и хората й да бъдат добре нахранени. Защо ли? Реши някой ден да попита Майра. Надникна в неговия кабинет през преходната врата. Ще затворя тук. Ти вече си осведомен. Той промърмори нещо, без да откъсне поглед от екрана на компютъра си. Кажи на Фини, че до 2 ще се освободя и ще мога да му отделя време. Добре. Ив затвори вратата и чу гласовете на Пибоди, Макнап и Джейми в коридора. Идвайте да грабнете по нещо за закуска, нареди тя, и не се мотайте. Намирисва ми на свинско месце. Макнап се устреми към масата като неонов куршум, следван по петите от Джейми. Пибоди въздъхна. На диета съм. Нима. Наистина. През следващия почивен ден ще ходим на плаж. Мразя банските костюми. Мразя да съм по-бански. А вчера имаше пица. Мисля, че вече се е лепнала на задника ми. Отново въздъхна. Дано има плодове, нещо нискокалорично. Докато Пибоди се бореше с изкушението, влезе Фини. Бакстър и помощникът му ще дойдат всеки момент и избързах, за да стигна до масата преди тях. Макнап, стига си се тъпкал като прасе. Казах ти, че ще има ядене, влизайки, каза Бакстър на младия, но вече позакален Трухарти посочи към храната. Вземи и за мен. После отиде до Ив. Както обикновено, бе облечен с елегантен костюм. Но този път на приятното му лице нямаше самодоволна усмивка. В течение сме, получихме последната информация, която ни изпрати. Не познавах малката, но познавам Макмастърс. Бяхме в един и същ отряд, когато аз бях новак, а той детектив, очакващ повишение в лейтенант. Добър човек. И да не беше ни се обадила, щях да настоявам да участвам в разследването. Ако бюджетът е проблем, мога да поработя извънредно, без заплащане. Не е проблем, но оценявам предложението. Всеки от отдела би постъпил така. Ще спипаме този извратеняк, Далас. Със сигурност. Лапайте, обърна се тя към всички, но престанете с приказките. Минаха почти 24 часа. Нямаме време за губене. Къде е мъжът ти? Попита Фини. Заете със своя работа. След 2 часа ще бъде на твое разположение. Добре, да обобщим. Екран, включен. Ив се стъписа, когато в стаята влезе Уитни. Сър. Извинете, че ви прекъсвам. Искам да присъствам на сутрешното съвещание. И да ви кажа, че капитан Макмастърс ще бъде на ваше разположение тук, в 9 часа. Реших, че за него ще е по-добре да дойде тук, отколкото в централата. Разбира се, сър. А, ако искате нещо от това, което е останало от закуската. Само кафе, благодаря. Продължавайте. Всички сте запознати с случая и с ранните етапи на разследването. Всички знаете, че жертвата е дъщеря на полица и вероятно е била конкретно набелязана. Вярваме, че е познавала убийца и че събитията от вечерта в събота и рано сутринта в неделя са били внимателно планирани. Здобихме се с нова информация и вече има нови нишки за проследяване, за които ще ви осведомя накратко. Фини, какво е положението в електронния отдел? Напредваме бавно. Зная, че всички биха искали да чуят друго. Вирусът, използван за изтриване и повреждане на харда, е свършил работата си ефективно. Възстановяваме информацията байт по байт, а половината байтове са безполезни. Никой от компютрите в къщата не съдържа нещо, което може да ни е от помощ. Можем да заключим, че никога не се е свързвал с нея на който и да е от домашните линкове. Не е изпращал или получавал имейли от нея от който и да е домашен компютър, включително и онзи в нейната спалня. Бил е сканиран и претърсен между 20:15 и 20:33, но нищо не е изтрито в този отрязък от време.
проверил го е през една от почивките си, предположив, и не е намерил нищо обезпокоително. Не е имал повод за безпокойство, отбеляза Макнап. Не се споменава за никакви срещи, няма никакъв намек за гадже в което и да е съобщение от този компютър. Може би Дина е използвала момичешки кодиран език, който не мога да разгадая. Поддържали са връзка по джобните? По-лично, по-интимно и по-тайно е. И в кимна. Дори съобщенията и разговорите с най-близката и приятелка за него не са били по домашните компютри и линкове. Инструктирал я е. За сега се съсредоточете върху охранителната техника. Тя отмести поглед към Джейми. Джейми, налага се да излезеш от стаята за малко. Защо? Той се понадигна на стола си. Аз съм част от екипа. Но като цивилен сътрудник, ще ти се обадя, когато имам нужда от теб. Не можеш да ме изгониш. Върши работа. Той хвърли умоляващ поглед към Фини. Имам поставени задачи. Не спори с лейтенанта. Това също е част от работата. Ще попитам лейтенанта дали има доверие в мен, дали вярва, че мога да се справя. Джейми се изправи. Ако не, значи по-скоро преча, отколкото помагам. Важното е да разкрием истината за Дина. Кажи ми, Далас, преча ли? Фини ще каже това. Върши добра работа, заяви Фини. Но не мога да я върша, ако ме изолираш от разследването, ако не получавам цялата информация. Ако се каниш да кажеш, че има нещо, което няма да понеса, грешиш. Няма да го кажа. Дали наистина бе грешка да се опитва да му спести това, което предстоеше? Може би да, а може би не. Но по-късно можеше да съжалява. Открих сред вещите на жертвата аудио и видеодиск, който вярвам, че е записан от убийца. Определено последната част е негово дело. За последен път погледна Джейми. Компютър, възпроизвеждане на копия от диск на 23901. Прието. 8. Полицаите виждаха неща, които другите хора не бива да виждат. Познаваха Ада и знаеше, че нейният екип може да измине този път, без да трепне. Все пак всички останаха безмълвни. Струваше и се, че дори не дишат, докато записът вървеше на екрана. Оттам, където бе застанала, и видя как Джейми потръпна и сведе поглед, а Пибоди хвана ръката му. Кокълчетата му побеляха, сигурно стискаше пръстите на Пибоди до болка, но тя не помръдна. Този жест от страна на Пибоди даде сили на момчето да доизгледа кошмара на мъртвата си приятелка. Става за ченге, помисли си Ив. Нямаше да му е никак лесно, но наистина ставаше. Дори след като екранът угасна и зловещата музика затихна, никой не проговори. Ив застана пред хората от екипа си. Ще си плати. Тонът ти издаваше ледена ярост. Нуждаеше се от това, всички се нуждаеха. И искам всеки в тази стая да повярва в това. Да познае с цялото си същество. Този изверг ще си плати за това, което е сторил с Дина Макмастърс. Била е на 16. Обичала е музиката. Била е срамежлива, учила се е добре и е имала тесен кръг приятели. Имала е идеали и надежди, искала е да помогне този свят да се промени. Била е девствена, а той брутално е отнел невинността. Отнел е живота, надеждите и идеалите и с нечовешка жестокост. Преди да я убие, я е принудил да каже на баща си, когато е обичала, че той е виновен за нейното страдание и че го мрази. Няма причина бащата да вижда това, което току-що видяхме. Съдържанието на този диск да не бъде обсъждано с никого извън екипа до следващо нареждане. Въпроси? Всички стояха все така умълчани. Фини, ти и хората ти от електронния отдел ще анализирате диска и ще продължите с опитите за възстановяване на информацията от харда на системата за сигурност. Искам също така да изровите файлове, имейли, бележки, всичко, което жертвата е записала на компютъра си през април. Всяко търсене на информация от времето около запознанството и с неизвестния извършител. Може да ги е изтрила или скрила в някакъв кодиран файл. Знаем, че убиецът не е намерил и изтрил нищо. Може би ние ще имаме повече късмет. И взе кафето си и продължи с нарежданията. Бакстър, вие Струхард направете повторна обиколка из квартала и поговорете отново с съседите. Има голяма вероятност убиецът да се е навъртал около къщата преди събота и дори преди запознанството. Намерете ми някого, който е забелязал младеж на видима възраст около 19 на онази пресечка или в близкото денонощно киберкафене. Имам списък на местата, които жертвата е посещавала най-често. Проверете ги.
Слушам, лейтенант. Работя върху случаите на Макмастърс, имам няколко набелязани имена. Нямам заподозрени, но все пак ще ги проверим. Когато приключите с съседите, ще се заемете с това. Тя взе папка с прикачен диск и му я подаде. Ще ви изпратя подкрепление. Не е нужно, лейтенант. Оставете всичко на нас. Можем да повикаме всеки, който има малко свободно време. Добре. Така да бъде. Междувременно ние с Пибоди ще обиколим района на парка, където жертвата се е запознала с убиеца. След това ще разговаряме с Макмастърс тук и ще се опитаме да отсеем част от случаите му за проучване. Търсим връзките, продължи тя. Връзката между Макмастърс и убиеца, убиеца и Дина, убиеца и някой свидетел, жертва, извършител, заподозрян или човек, проявил интерес към разследванията на Макмастърс. Дори името на убиеца да не е там, със сигурност ще се споменава за някого, който означава или е означавал много за него. Ще открием връзката. Ако е убиецът, намеси се Бакстър, няма да бъде трудно да стесним кръга, като знаем възрастта му. Дори и да е младолик, трябва да е на не повече от 26-7, за да мине за 19 годишен. Може би е лежал в затвор заради наркотици. Джейми поклати глава. Просто не се връзва. Ако беше наркоман, тя щеше да разбере и да стои далеч. Познаваше признаците. Никога не би започнала да се среща с някого, който се друса. Съгласна съм, Ким Наив. Можем да добавим и, че някой, който е лежал в затвор, не би могъл да мине за невинно 19 годишно момче пред полицейска дъщеря. Все пак ще проверим. Не бива да пренебрегваме нищо и никого. Тя замълча, преди да хвърли следващата бомба. Джейми, мисля, че си го виждал или го познаваш. Какво? Защо? Къде? Познаваш Дариан Паудърс? Дар, да. Озадачението му бързо премина в шок. Не мислиш, че Дариан? Той е вън от подозрение, успокои го Ив, но мисля, че е една от връзките с убиеца. Личната му карта е била открадната, най-вероятно по време на новогодишния купон в стаята му. Бил си там. А, да. Дари Колби са страхотни купонджи. Познавам и двамата, виждаме се на лекции. На нова година беше върхът. Лицето му помръкна и тъмните кръгове от недоспиване под очите му сякаш станаха още по-тъмни. Той е бил на купона. Искаш да кажеш, че убиецът на Дина е бил там? Достатъчно дълго, ако не греша, за да успее да задигне картата на Паудърс. Но Дина познаваше Дар. Бегло, но щеше да го познае по снимката, ако онзи тип използва неговата карта. Подправил я е, каза той с презрение. Щом е добър и е имал достъп до техника и програми, не е било трудно да клонира личната карта, да въведе своите данни и снимка. По-голямата част от информацията трябва да съвпада, намръщи се Макнап. За да клонираш и подправиш, промените трябва да са минимални. Един и същ университет, една и съща рождена дата, продължи Ив. Може би еднакъв ръст и телосложение. Трябва да познава университетския комплекс, учебната програма, може би е учил или работил там. Връзката с Колумбийския университет е била добър кос, за да спечели доверието на Дина. Ти следваш там, Джейми. Тя също е искала да кандидатства и бегло е познавала Дариан. Поне по име. Имал е нужда от лична карта, която да показва, когато с нея отидат на кино или в някой клуб. Трябва мислено да се върнеш назад и да си припомниш всяка подробност от онзи купон. Преди и след него. Виждали ще си спомниш за някого, който се е движил сред студентите, без да разговаря почти с никого. Той не е искал да бъде забелязан, не е искал да остави впечатление. Беше навалица. Не познавах половината хора там. Не. Не е останал дълго, но е трябвало да види дали ще заведеш Дина. За него не е било просто купон, имал е цел. Ще опитам. Добре, ще опитам. Посещавал е и други места, на които ходиш. Клубове, библиотеката, киберкафенета, заведения за хранене. Просто си го отминавал. Бил е незабележим сред тълпата. Припомни си всяка среща с Дина между януари и април. Помисли добре и ще ми кажеш дали си се сетил за нещо. Колкото и дребно и незначително да е. Добре. Да се залавяме за работа, поткани екипа си Ив. Когато стаята се опразни, Уитни се приближи към нея. Ако не възразяваш, искам да присъствам на разговора ти с Макмастърс. Не, сър, не възразявам. Ще се срещнем отново тук. Междувременно ми възложи някаква задача. Сър.
Все още съм Ченге. Зная как се разследва. Уитни леко повиши тон, но се опомни. Махна с ръка и заговори по-спокойно. Мога да обикалям и да тропам от врата на врата, да проверявам вероятности, гледни точки. Вие сте главният разследващ, лейтенант. Възложете ми задача. Ами. Размяната на роли я накара да се почувства неловко. Обикновено Уитни даваше нарежданията. Но бе очевидно, че иска да прави нещо повече, да участва. Имам кратък списък с набелязани имена от файла на Макмастър за заплахи. Честно казано, сър, не вярвам да се натъкнем на нещо там. Но и тази нишка трябва да се проследи. Аз ще я поема. Повечето, ако не всичките, могат да бъдат проверени от настолния компютър. Ако изникне нещо. Помня как се процедира. Ще намеря място да поработя някъде наблизо. Тя се поколеба само за миг. Можете да използвате кабинета ми, командир Уитни. В очите му проблесна леко изумление. Зная, че бюрото и кабинетът ви са свещено кътче. Ако има друго място в тази къща, мога да използвам него. Разбира се. Ще се обадя на Съмърсет да се погрижи за това. И взе няколко диска от бюрото си. Тук е всичко, което ще ви бъде нужно. Спи и Боди, ще се върнем преди 9. На слука, каза той и застана пред таблото и с материали по случая. Ще се разделим, каза Ив на Пийбоди. Ще обходим отделни зони от парка и ще покажем снимката на жертвата на всеки тичащ или разхождащ куче, детегледачка, ексхибиционист, хлапак, старец и бездомник. Все някой трябва да я помни, що ме тичало редовно. Друг въпрос е дали са забелязали него, изтъкна Пийбоди. Някой го е виждал или ги е видял заедно при запознанството им. Изчакал е 2 месеца от този ден до убийството. Спомените на хората избледняват. Но ще ги накараме да ги опреснят. Ив се спря на долния етаж до стълбите, където чакаше кокалестия Съмърсет с черен костюм и безизразно изпито лице. Тлъстият котарак беше в краката му. Командир Уитни има нужда от кабинет. Тази сутрин ще работи от тук. Ще уредя това. Нищо друго. Помисли си Ив. Никаква остроумна забележка и самодоволна усмивка. Понечи да подхвърли нещо язвително по повод на това, но се досети, че е узнал върху какво работят. Изнасилване, мъчение и убийство на младо момиче, подобно на това, което бе сполетяло неговата малка дъщеря. За известно време щяха да престанат с заяжданията. Капитан Макмастърс трябва да дойде в 9, продължи тя със същия неутрален тон. Ако не съм се върнала до тогава, можеш да го заведеш в моя кабинет и да уведомиш командира. Разбрано. Колата ти е готова. Тя кимна и излезе навън в прекрасното майно утро. Ако Дина не бе срещнала момчето, което и се бе представило с името Дейвид, може би сега щеше да тича в парка. Може би вече щеше да бъде на пътеката и краката и да се движат в такт с музиката, звучаща от слушалките й. Вдишва и издишва, представи си Ив, готова за началото на още един обичаен ден. Седна зад вулана, потегли към портала. Как е Джейми, държи ли се? Попита тя Пийбоди. Трябва да зная, ако е по-добре да го освободя от някои задължения. Мисля, че ще издържи. Много му е тежко, добави Пийбоди, но ще издържи. Снощи дълго ми говори за нея. Беше добре за него, освен това допълни представата, която имах за момичето. Узнах каква е била в неговите очи. Различна ли е неговата представа от твоята? До някъде, да. Не е гледал на нея като на момиче за свалки. Била е приятелка, доверявал и се е. Това ме кара да се питам дали и тя се е чувствала така, или е страдала. Ужасно е момчето, което харесваш, да те смята просто за приятелка. Пийбоди се обърна към Ив в седалката си. Питам се и дали не е било нещо обичайно за нея. Имам предвид момчетата да я възприемат по този начин. Може би се е примирявала с това, че не е от типа момичета, по които момчетата си падат. До срещата си с това момче. Да, той е показвал, че истински я харесва, че иска да бъде с нея. И е вярвала в това. Мисля, че се е държала различно с него. Така става, когато хлътнеш по някого, особено на тази възраст, особено първия път. А съдейки по всичко, което чух, мога да кажа, че е било първото и сериозно увлечение, така че сигурно се е държала различно. В какъв смисъл? Ами, не е била толкова срамежлива, не и с него. Карал я е да се чувства безкрайно щастлива. А момиче на тази възраст, привлякло интереса на колежанин.
Била е на седмото небе, готова да направи всичко, което той поиска, да отиде с него навсякъде, вярвала или поне се е преструвала, че харесва всичко, което той харесва. Би сторила какво ли не, за да стане такава, каквато е мислила, че той иска да бъде. Предполагам, че се е възползвал от това, за да я накара да пази връзката им в тайна. Не е посмяла да сподели подробности дори с най-близката си приятелка. Ако не си такава, каквато гаджето ти иска да бъдеш, защо се е захванал с теб? Това е логика и самоувереност, която няма място при първото романтично увлечение, особено когато си на 16. Спомни си как беше с теб на тази възраст. На 16 изобщо не мислех за подобни неща. Единственото, за което мислех, беше как ще се измъкна от системата и ще вляза в академията. Вече си знаела, че ще станеш ченге. Идеята се стори на Peabody почти невъобразима. Аз на 16 мислех само за музика, филмови звезди и Джени Уилсън. Джени Уилсън. Един сладур, по когото бях луда. Тя въздъхна с умиление. Представях си как заживяваме заедно, отглеждаме две прекрасни деца и вършим важна работа, която ще промени света. Стигаше ми само да ме погледне или изрече името ми и се унасях в мечти. Ти нямаше ли си някой Джени Уилсън? Нямах. Което означава, че за мен е по-трудно да разбера какво се е въртяло в главата й, отколкото за теб. Е. Мисля, че в известен смисъл с Дина сме били сродни души. Поне доколкото си спомням за 16 годишното момиче, което бях. Малко срамежлива с момчетата, но в приятелски отношения с много от тях. Имах планове за обществено значима работа. А относно външния й вид, майка и съседката са забелязали, че в последно време е полагала повече грижи за себе си. Това е сигурен признак за увлечение по момче. Peabody започна да отмята на пръсти. Подновяването на гардероба определено е един признак. Второ, вече не е излизала Джейми толкова често, нещо, за което и той не беше се сетил досега. Бил е зает с учението и приятелите си от колежа и не е обърнал внимание, че няколко пъти отклонила поканата му, когато и се обадил да отидат на пицария или кино. Посвещавала е все по-голяма част от времето си на гаджето и е започнала да страни от предишната си компания. Има и трето, продължи Peabody. Отдалечаваш се от приятелите си. Иска ти се да се запознаят с момчето и да го харесат, но до някъде се тревожиш. А ако не го харесат, да го пазиш в тайна е начин да избегнеш тази вероятност. Дяволски е сложно. Peabody мъдро кимна. Да си тинейджерка е истинският и същевременно върховна наслада. Слава Богу, че трае само едно десетилетие. Нейните тинейджерски години далеч не бяха ад като първите 10 от живота й. Но Ив разбираше. Станала е потайна. Било е нещо като бунт от нейна страна. Но си е мълчала за това, добави Peabody. Склонна съм да се съглася с Джейми, че убиецът не е вземал наркотици и не е лежал в затвор. Не би могъл да го скрие от нея, а не е имала склонност към подобен вид бунт. Мисля, че е прав. Това ни разкрива каква маска е носил. Не какво се е криело зад нея. Вече я е свалил. Не му е нужна повече. Ив спря на място, забранено за паркиране, включи табелата в акция. По-тежко е, отколкото с Колтрейн. Тя слезе и не каза нищо, когато Peabody заобиколи колата и застана срещу нея. Познавахме Колтрейн. Очите на партньорката й, мрачни и угрижени, се вгледаха в лицето й. Беше една от нас и гадже на Морис. Не мислех, че може да има случай, по-личен от нейното убийство. Но сегашният, дъщеря на Ченге, момиче като нея да свърши по този начин, познавах и нея. Още по-трудно е. Той го знае, каза Ив. Знае, че за нас е по-тежко, отколкото при всеки друг случай. Постарал се е да ни засегне още по-дълбоко с онзи клип. И си въобразява, че му се е разминало, мисли се за недосегаем. Ще му докажем, че греши. Точно така. Peabody разкърши рамене. Тръгни на север. Аз ще поема южния край. Ден само за разходки, помисли си Ив. Облаци като захарен памук се носеха по нежно синьото небе. Въздухът бе изпълнен с ухания на цветя и цъфтящи храсти, чието имена тя не знаеше. Свежа зелена трева застилаше земята като килим под високите величествени дървета. Стената, образувана от тях и отрупаните с цвят храсти, заглушаваше шума на градската суматоха и ограждаше един свят на спокойствие и зеленина.
Малкото езеро проблясваше като течен диамант под красивия извит мост с отраженията на дървета и облаци, преливащи се на повърхността му. Хора седяха на пейки, пиеха от картонени чашки, разговаряха едни с други или по линк, търсеха информация на джобните си компютри. Официални костюми, памучни екипи за джогинг, летни рокли и клошарски дрипи се смесваха, сякаш пренесли разнообразието на Нью-Йорк и тук, сред зеленината. Детегледачки и родители използваха хубавото време и разхождаха мълчугани в странни приспособления на колела или ги носеха в още по-странни кенгура. По алеята тичаха хора с слушалки в ушите, електронни устройства за измерване на пулса, разноцветни широки шорти или прилепнали клинове, подчертаващи атлетичността на тялото. Ив си представи Дина да тича по кафявата алея, а животът ти да се простира пред нея като зелена поляна, осеяна с островчета от ярки цветя. До мига, в който се спира да помогне на пострадало момче. Спря се до най-близката група родители с деца. Показа значката си на всички. Нью-йоркска полиция. Извади снимката на Дина. Виждали ли сте това момиче? Повечето моментално поклатиха глава. Едно от децата, вероятно на възраст, колкото малката Бела на Мейвис, впери поглед в нея с кукленските си очи, от който я побиха тръпки, лакомо смучайки биберон, пъхнат от някого в устата му. Може би ако се вгледате по-внимателно, ще я познаете, настояв. Тичала е тук сутрин, по това време, няколко пъти в седмицата. Една от жените, с много мъничко закръглено бебе, което носеше в кенгуру, погледна снимката от по-близо. Ив едва се сдържа да не отскочи назад, когато бебето размаха ръце и крака като жив метроном. Идвам тук всеки понеделник и сряда сутрин от май месец. Не съм я забелязала. Какво е направила? Жената вдигна глава с изражение на явна оплаха. Тази част от парка се смята за безопасна зона, поне през деня. Не е направила нищо. Някой друг не си ли спомня? Може да е тичала по-редовно рано през пролетта. Март, април. Отново последва отрицателно поклащане на глави, но Ив забеляза, че една друга жена се вглежда по-внимателно. Виждали ли сте я? Не съм сигурна. Мисля, че може и да съм. Но май не беше в парка. Може би някъде в квартала. Поткани я Ив. В магазин, на улицата. Може би не сте я виждали само веднъж, щом ви се струва позната. А може би сте разговаряли с нея. Ив хвърли поглед към двете хлапета в количка с две седалки една зад друга. Обичала е децата. Погледнете отново. Мисля. Ама, разбира се. Това е момичето, което ми помогна веднъж. Как ви помогна? Имах много задачи. Жената, за която работя, понякога забравя, че имам само две ръце, нали разбирате? Бях с двете момчета, малкия Макс и Стърлинг. Стърлинг сам създава достатъчно грижи, а трябваше да взема и роклята и от химическо, да напазарувам, искаше и цветя. Лили. Докато слагах покупките в багажника, изведнъж Стърлинг се разпищя, сякаш някой го дереше жив. Тя извърна глава към една от другите жени, която и се усмихна съчувствено. Те опитвах се да го укротя, докато жонглирам с разни продукти, и това момиче, точно тя беше, извика и дотича при мен. Намерила господин Гуз. Кого? Господин Гуз, мечето на Стърлинг. Вижте го. Посочи към момчето на задната седалка на количката, което подозрително се взираше в Ив и стискаше ярко синьо мече с оръфани уши и очудено изражение. Мое! Извика Стърлинг и предизвикателно оголи зъби. Жената въздъхна с досада. Ако не мачка и не дърпа господин Гуз, не може да живее. Тогава беше го изпуснал или може би хвърлил някъде, без да забележа. Тя е намерила мечето, донесе го и точно тогава Макс започна да хленчи, за да не остане по-назад. Тя попита дали може да ми помогне с нещо и аз се пошегувах, че ми е нужен помощник с не по-малко от 6 ръце или нещо от този род. Накарах Стърлинг да й благодари, че е спасила господин Гуз и казах, че сме само на една пряка. Тя каза, че отива в същата посока и предложи да носи чантите. Беше много мила. Повървяла из вас. Да, всъщност. Жената изведнъж се обърна, сякаш по сигнал на някакъв невидим радар, който следеше децата, и размаха пръст срещу Стърлинг секунди преди той да халоса по-малкия си брат с господин Гуз. Детето се отказа от намерението си с ангелска усмивка и сатанински блясък в очите. Ив се запита дали след 20-на години няма да си има работа с него. Съжалявам, доскочавам от време на време. Докъде бях стигнала?
А, говорех за онова момиче. Помогна ми с чантите, дойде с нас чак до кооперацията. Беше много учтива, много възпитана. Повечето деца на нейната възраст дори не биха ви забелязали, ако разбирате какво имам предвид. Успя да разсмее Стърлинг и каза, че истински обича децата. Грижила се за две близначета, доколкото си спомням, така че знаела колко е трудно понякога. Кога се случи това? Помня точната дата, защото беше ден преди рождения ми ден. 5 април. Сама ли беше? Да. Прибирала се от училище. Мисля, че носеше ученическа раница, но не съм съвсем сигурна. Видях я отново месец или месец и половина по-късно. Не мога да преценя точно. Валеше като изведро и бързах да прибера децата. Беше някъде на 2 авеню, между кръстовищата с 50-та и 55-та улица. Бях ги водила в детския музей на представление с фокуси. Разговаряхте ли с нея? Не, бързах да стигна до спирката и да кача количката в максибуса, за да не прогизнем до кости. Иначе трябваше да вървя пеша в дъжда през половината град с децата. Тогава я видях и махнах. Но двамата с момчето скочиха върху аерборда му и изчезнаха. Момчето, повтори и потръпна. Беше с момче и се смееха. Изглеждаше истински щастлива. Мокра, но щастлива. Успяхте ли да го разгледате, момчето? Ами, до някъде. Видях го само за минута. Опишете го най-общо. Ръст, тегло, цвят на кожата и косата. Господи, не съм сигурна. Жената зарови пръсти в косите си, прехапа устни. Беше по-висок от нея. Мисля, че тя е горе-долу колкото мен, а той беше по-висок. Стигаше до рамото му, когато се качиха на аерборда. Когато я прегърна през кръста, както правят гаджетата, трябваше да повдигне глава, за да опре брадичка на рамото му. Беше много сладко. Предполагам, около 1,80 м. Строен. Атлетичен. Както казах, валеше и ризата му беше прилепнала по тялото. Бяло момче. Така ми се стори. О, да, свали бейсболната си шапка и я сложи на главата й. И това беше сладко. Косата му беше кафява. Кафеникава, буйна, дълга до. Може би. Тя посочи няколко сантиметра под ушите си. А очите, чертите на лицето? Видях го само за минута, дори по-малко. А, да, беше с слънчеви очила. Някои младежи ги носят дори при дъждовно време, за фасон. Беше симпатяга. Зарадвах се, че си има симпатичен приятел, защото беше много мила с мен в онзи ден. Още нещо. Дрехите му. Ейрбордът. Носеше ли някакво бижу? Не зная. Нямах време да го огледам по-подробно. Бихте ли го описали пред полицейски художник? Може би ще си спомните повече подробности. По лицето й се прокрадна тревога и жените около тях започнаха да си шушукат. Не можах да го огледам добре, а и шефката ми. Освен това не искам да я забърквам в неприятности. Наистина ми помогна. Добро момиче е. Ив прецени ситуацията. Историята щеше да стигне до медиите най-късно след обед, ако вече не бе стигнала. Нямаше начин да не се разчуе. По-скоро ще й помогнете. Била е убита рано в неделя сутринта. О, моля ви, нали това не е истина? Явно доловили ужаса в гласа на жената, двете момчета в количката ревнаха с пълно гърло. Господи! Другите жени се скупчиха около нея, докосваха я с съчувствие и привикваха децата, свои или поверени. Мъжът, с когото сте я видели, може да ни помогне в разследването. Важно е да го намеря. Не го видях добре, а и валеше. Не зная. Тя беше добро момиче. Беше дете. Как се казвате? Марта. Марта Делрой. Марта, нейното име е Дина. Дина ти е помогнала. Сега ти можеш да й помогнеш. Ще поговоря с работодателката ти. Добре. Марта извади хартиена кърпичка от един от множеството джобове под дрехата си. Какво трябва да направя? След като Ив уговори с Марта някои подробности и записа данните на работодателката й, една от другите жени се престраши да заговори. Казахте, че е тичала тук сутрин, горе-долу по това време. Трябва да поговорите с Лола Мерил. Тя тича почти всеки ден, откакто дъщеря е в предучилищна занималия. Обикновено идва да си поговорим, след като свърши тренировката. Висока блондинка е, с страхотно тяло. Сигурно ще я видите, може би вече е излязла да тича тази сутрин. Благодаря. Ив остави жените, извади линка си и се обади на полицейския художник, с когото предпочиташе да работи, да вземе Марта. После позвани на Пибоди.
Тък му щях да ти звънна, каза Пийбоди. Попаднах на нещо. Жена, която мисли, че е била свидетел на запознанството. Висока блондинка, страхотно тяло. Господи, да не си станала ясновидка? Не, но имам потвърждение и от друга свидетелка. Запиши показанията на Лола и искам колкото е възможно по-скоро да поработи сеанси. Задръж я там няколко минути. Идвам при вас. Свърза се с централата, съобщи на Янси за втората свидетелка, докато вървеше към сектора на Пийбоди. Забеляза блондинката и трябваше да признае, че тялото в черен екип за джогинг с ярко-сини кантове бе изключително. Лола Мерил. Същата. Лейтенант Далас, партньорката на детектив Пийбоди. Оценяваме помощта ви. Кажете ми какво видяхте, кога и къде. Беше преди няколко седмици, в средата на април, мисля, защото сутрините все още бяха хладни и нарцисите току-що бяха цъфнали. Виждах момичето няколко пъти в седмицата. Имаше добра фигура, беше издръжлива. Махахме си за поздрав. Лола се наведе и започна да прави разтягания. Никога не съм я заговаряла. В онзи ден я видях с момчето. Изглеждаше симпатяга. Седяха край алеята, на тревата. Беше свалил обувката си и си разтриваше глезена. Не се спрях, защото изглеждаше, че тя се бе погрижила за него и се смееха. Изправи се, изпъна крак назад, за да разтегне бедрения мускул. Продължих да тичам и когато завърших кроса си, вече ги нямаше. Видях това момче за първи път и от тогава не съм го виждала. Тък му казвах на партньорката ви, че напоследък не съм виждала и нея. Успяхте ли да го разгледате добре? Лола свира мене. Не му обърнах много внимание. Просто забелязах, че изглежда приятно. Кафява, буйна коса. Хубави маратонки. Забелязах ги. Разбирам от спортни обувки. Какви бяха? Андерс Чиита, една от най-добрите марки. Бели, с тъмно-синьо лого. Цвят на очите. Беше с слънчеви очила. Много хора, които тичат сутрин, носят. И с шапка. Бейсболна шапка. О, и беше облечен с суичер с емблемата на Колумбийския университет. Учила съм там и я познах. Ив отмести поглед към Пийбоди и забеляза на лицето и същото задоволство, което и тя изпитваше. Госпожа Мерил с удоволствие се съгласи да поработи с полицейския художник, уведоми я Пийбоди. Струва ми се вълнуващо, но не зная доколко ще мога да помогна. Зърнах го само за миг. Достатъчно дълъг миг, помисли си Ив, когато довършиха обиколката си на парка, достатъчно, за да забележи косата, обувките, шапката и пуловера му. Янси щеше да изрови още подробности от подсъзнанието й. Имахме късмет, отбеляза тя, когато потеглиха обратно. Страшен късмет. Наистина страшно ни провървя. Две свидетелки при една обиколка и двете съгласни да работят с Янси. Шапка, слънчеви очила, по-трудно ще бъде да получим описание на лицето. У мене, няма спор, но не е било много умно да излиза с скъпи маркови обувки. Може би се е опитал да я впечатли и с тях. Суичерът е за връзката, чрез него е привлякал вниманието й. Не е очаквал някой да ги забележи в East Side, както моята свидетелка. А и запознанството им е било 2 месеца преди убийството. Не е предполагал, че ще направим връзка между едното и другото. Очаквал е, че може би тя ще сподели с някого за тази среща в парка и как му е помогнала. Но след като я омайва, знае, че всичко ще бъде запазено в тайна. Не познава момичетата на нейната възраст, потребността им да споделят с приятелки. Е, вече имаме сянка, а не призрак. Около 1,80 м, строен, с кафява коса. Бял младеж. Не е много, но все пак е повече от това, което имахме преди час. След като Янси поговори с тях, ще имаме още повече. И свикам портала на дома си. Докато разговарям с Макмастърс, ти се займи с маратонките. Повикай някого от отдела на помощ. Някой, който не е затрупан с работа. Обзалагам се, че са били чисто нови, купени специално за тази среща. Ще поразпитаме из района, където Марта ги е видяла заедно. Опитай се да разбереш на коя дата имало представление с фокуси в детския музей в East Side е валял проливен дъжд. Така ще узнаем точния ден на срещата. След това възложи на някого да проучи кината, музикалните клубове и залите за видеоигри, местата, на които се мотаят тинейджерите. Веднага ще се заема. Кажи на Съмърсет да те настани някъде. Ив паркира, слезе от колата. Не я е водил и в своя квартал.
Някой познат би могъл да го види с нея, да го заговори. Трябвало е да бъдат само двамата. Влезе и когато Съмърсет се появи, само му посочи с палец Пийбоди. Капитан Макмастърс те очаква в кабинета ти. Командир Уитни е при него, уведоми я той. Без да отвърне нищо, тя тръгна нагоре по стълбите. Роклята ти е готова и ще бъде доставена днес. Кое? Роклята ти за сватбата на доктор Димато. Леонардо ще иска да те види с нея, в случай, че има нужда от последни поправки. Ив отвори уста, но не каза нищо, а само издаде звук, подобен на ръмжене. Добре ще е. Няма за какво да се безпокои. Просто я прибери някъде, когато я донесат. Рокли, проби, сватби. Господи, може би трябваше да се обади на Луис и да й докладва за роклята? Господи! Отново си помисли тя. Сватбата трябваше да почака. Точно сега щеше да разговаря с един скърбящ баща за разследването на убийството на детето му. Всичко друго трябваше да почака.